Слава да бъде на името Ти, Всемогъщи Боже! Събрали сме в името и достоинството на Твоя Син, Отче Свети и праведни, и Те молиме да погледнеш милостиво към нас. Благодарим Ти за Твоя план, който Ти извърши, за да можем ние човеците да достигнем до истината. Благодарим Ти, че прати Твоя Син на тая земя да се роди от девица, да донесе истината за Теб, да донесе истината за човешката душа и за вечния живот, за да имаме тая надежда, като преминем от този свят, да бъдем там, където си Ти, Исусе, и да бъдем заедно с Твоите светии, пророци, ангели. И ние Ти благодариме, че дойде на тази земя, че се роди от девицата Мария. Благодарим и Ти, че изпрати Архангел Гавриил да донесе тази вест. Ние се кланяме на Тебе и на всички Твои свети от века Ти угодили, почитаме ги и ги прославяме за Твоя слава. Господи, бъди с нас в това събрание и помогни ни да устоим, да бъдем верни до край, за да бъдем заедно с тях при Тебе през вечността. Упази ни, Господи, от изкушенията и съвладните, от атаките на лукавия. Той се старае да ни върне назад, да ни настройва едни срещу други. Ние Те молиме, Господи, да промислиш за България, да опазиш България от природни бедствия, да опазиш българите, където и да са по света, от всякакво зло и да им помагаш там, където са, защото са странници в чужди страни. Молиме Те за ония, които са по болничните легла, помогни им да извикат към Тебе, за да получат утешение, спасение и изцеление. Нека бъде Твоята воля в нашия живот. Молиме Те, благослови това малко събрание. Господи, тук на това събрание да няма никакво отклонение, нито наляво, нито надясно от Твоето чисто и пълно Евангелие, за да не се отклоним и да не попаднем под анатема. Моля Те, Господи, да благословиш и ония, които не ни разбират, които ни хулят, които ни кълнат. Моля Те да ги помилваш, да ги благословиш, да ги свещиш, да се опомнат, да се дойдат на себе си и да се покаят, за да не страдат. Слава да бъде на името Ти. Благодариме Ти, благослови ни с Твоето свято присъствие на това място. Амин. Честит празник. Честит празник, благовещение. Ако искаш, може да кажеш. Разбирам, така както влизахме, още стана дума за днешния ден. За някои това ще бъде повторение, но нека за някои да кажем, че брат Петър в молитвата почти разказа събитието в днешния ден. Се обелязва, така от древност е прието, да се отбележи деня, в който свети Архангел Гавриил посещава момичето Мария. Тя вече е в семейството на Йосиф, като нейн наставник, защото не може повече да живее в храма, в който е била от 3 годишна възраст. Родителите са починали и тя трябва да бъде или омъжена, или някъде в нечие семейство. В случая тя попада в семейство, понеже свещениците знаят, че самата тя е пожелала да бъде така служителка Божия. И понеже не е било прието да има монахини в този момент, в този период, те я предоставят на Йосиф като нейн наставник. И в това време тя, четейки пророчествата и мечтайки си да бъде робиня на Майката Божия, до такова смирение е стигала и се е обучавала и се е упражнявала в ръчни домакински неща. В един момент
се случва това събитие, посещава е Божия пратеник Гавриил, архангел, и ви съобщава тая чудна вест, вие знаете от Евангелието по Лука, мисля, че го четохме, но пак може да го прочетем, където става самото събитие и даже Господ я облагодатява с повече от това, което си е мечтала. Тя е мечтала да бъде рубиня на майката на Господа, а той е. И затова и тя отговора, нейния отговор е такъв. Ангелът влезе при нея и рече: радвай се, благодатна, Господ е с тебе, благословена си ти между жените. И ти, и тя като го видя, смути се от думите му и размисляше какъв ли е този поздрав. И рече ангелът: не бой се, Мария, понеже ти намери благодат у Бога. И ето, ти ще заченеш в утробата си и ще родиш син и ще го наречеш със името Исус. Той ще бъде велик и ще се нарече син на Всевишния и ще му даде Господ Бог престола на отца му Давида. И ще царува над дома Яковов до века и царството му не ще има край. А Мириам, като рече на ангела: как ще бъде това, когато аз мъж не познавам? Ангелът ти отговори и рече: Дух Свети ще слезе върху ти и силата на Всевишния ще те осени. Затова и светото, което ще се роди от тебе, ще е Син Божий. Ето Елисавета, твоя сродница, наричана неплодна, и тя зачена син в старините си е вече в шестия месец, защото у Бога няма да остане безсилна ни една дума. Тогава Мириам рече: ето рабинята Господня, нека ми бъде по думата ти. И ангелът си отиде от нея. Ето нейния отговор. Готовност. Тя е учудена, удивена е, неразбираща, но въпреки това казва: ето рабинята Господня, нека да бъде по думата ти. Даже първа от Лука. Благодарим на Господа за това събитие. Ето, припомняме си го още веднъж. И се сещаме за пълнотата и чистотата на Евангелието, това, което да помним и да внимаваме във вярата си като изповедание. Без брата и сестри, девица, Мария Богородица, и сега е девица и свидетел за чудното зачеване и за чудното раждане на Исус Христос. Тя е свидетел, че това е Божия Син. Yeah.
Продължаваме с 11 глава от Евангелието според Свети Евангелист Лука. И когато той беше в едно място и се молеше, след като свърши молитвата си, един от учениците му рече: Господи, научи ни да се молим, както и он научи учениците си. А Исус им рече: когато се молите, казвайте: Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, тъй и на земята. На същия ти хляб давай ни всеки ден и прости нам дълговете ни, защото и сами ние прощаваме на всеки наш длъжник. И не въведи нас в изкушение, но избави ни от лукавия. И казвам ви, да речем, че някой от вас има приятел и отива при него посред нощ и му казва: приятелю, дай ми назаем 3 хляба. Защото един приятел ми дойде от път и нямам какво да му сложа. А он отвътре му отговаря и казва: не ме безпокой, вратата са вече заключени, а децата ми с мене са в леглото. Не мога да стана да ти дам. Казвам ви, ако и да не стане оня да му даде за това, че му е приятел, но поради неговата безочливост ще стане и ще му даде колкото иска. И аз ви казвам, искайте и ще ви се даде, търсете и ще намерите, хлопайте и ще ви се отвори. Защото всеки, който иска, получава, и който търси, намира, и на того, с който хлопа, ще се отвори. И кой баща от вас, ако син му поиска хляб, ще му даде камък? Или ако поиска риба, ще му даде змия вместо риба? Или ако поиска яйце, ще му даде скорпия? И тъй, ако вие, бидейки лукави, умеете да давате добри даяния на чадата си, колко повече Отец Небесни ще даде Дух Свети на ония, които му искат. Всички знаеме тази молитва на Исус, но тук вижте, има нещо. Ние като се молиме, казваме: да се свети името Твое, да дойде царството Твое. А тук е написано Твое преди. Дали не е по-добре така да го научим и така да се молим? Защото ударението е върху Твое, Твое, Твое. А иначе се получава върху името, върху, нали, волята и така нататък. И е по-добре така да се научим и да се молим, както си е записано. Чакай да видим сега, да видим да не би Матея 6. Матея 6 глава от 9 до 6 глава, да не. Надолу. Да. Там е пълната молитва, защото... Защото е Твое царството и силата и слава. А молете се тъй: Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, тъй и на земята. На същия ти хляб дай ни днес. И прости нам дълговете ни, както и ние прощаваме на длъжниците. И не въведи нас в изкушение, но избави ни от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата в веки веков. Амин. И тук е Твоето царство, Твоята воля и така нататък. Какво означава тази молитва? Когато се молиме, първо трябва да дадеме слава на живия Бог. В молитвата ние понякога сме прибързани, бързаме, защото имаме някаква работа, набързо да се помолиме, и такава молитва, казва Свети Йоан Кръщатски, не стига до никъде. Или има и такава приказка, че молитвата не стига до тавана. Преди да се молиме, трябва да
помалчиме малко, да се замислиме пред кого стоиме, на кого говориме. На кого говориме, на Твореца и Господаря на Вселената. Много хора и ние някакви път сме много интимни с Исус, но нещата са малко по-сериозни. Когато искаме да получим отговор, трябва да бъдем не само настоятелни, но първо да се смирим, защото Бог гледа с благоговение на смирените и послушните. Ако заставаме пред Него, знаете как се моли фарисейно. Благодаря ти, Господи, че аз не съм като другите човеци. Не се ли молиме и ние много често и така? Такива молитви не чуваме ли? Благодариме ти, Господи, че ние не сме като православните. За съжаление, една мила сестра, тя е покойна сега, се помолила в доктор Лонг. Господи, благодариме ти, че ние не сме като православните католиците, да се кланаме на немите и благодари. И става, Господ, дига там един брат и казва, вие сте идолопоклонници. Господи, ние не сме идолопоклонници. И Святия Дух продължава с този брат и казва, вие сте идолопоклонници. Вашите устави и вашите доктрини, с които изопачихте словото ми, са вашите идоли. Са вашите идоли. Затова нека, когато се молим, да не бъдем като фарисеи. Благодарите, Господи, че ние не сме като протестантите, че ние не сме като тия. Той не зна ли какви сме? Той не зна ли те какви са? Не зна ли какви са те? И коя молитва беше приета? Той, който не смееше да вдигне очи нагоре. Не смееше да погледне нагоре. Нали, да каже, и каза, прости ми, на мене грешника. Митър, той, който считаше себе си за грешен, а и такива сме всички, кой може да каже, аз не съм грешен. Само един, Исус, всичко друго до един сме грешни. И царе, и управници, и патриарци, и владици, и папи, всички до един, човеците сме грешни. Имаме нужда да кажем и прости ни дълговете наши. И така първата част на нашата молитва трябва да бъде прославена, прославянето на нашия Небесен Отец. Да се свети Твоето име, да се свети, това значи да се освещава, да се почита, да се покланяме. Да, всичко това, което е за прослава на Бога. За съжаление, знаете ви, че атеистите са съгласни на всичко друго, само да не се прославя Бога. Да не се прославя Бога, да не се прославят светиите, да не се прославя Света Богородица. Защо? Ами за да се прославят те, ама не може, няма как да се прославя. Това е едната страна на молитвата. Другата е да дойде царството ти, както е на небето, така да стане и на земята. Неговото царство е абсолютна истина. Аз съм пътя, истината и живота. И Исус дойде на тая земя, за да ни каже какво е небесното царство. Там няма грешки, там няма лъжа, там няма измама, там няма нещо, което да е нередно, там няма корупция, няма грабители. Там има пълна истина, пълна правда и пълна радост и това, което ние пеяхме преди малко. Това царство ще дойде на тая земя. То не може да бъде установено от човеци, защото много хора са се опитвали, анархисти, комунисти, фашисти, не знам какви демократи, да установят това царство на земята. Не може. Защо? Гледах едно интервю с едно, когато вземаха властта, нали, комунистите, този Жан Виденов се изказа на, запомнил съм го на митинга и каза, без цар, без господар ще направим България земен рай.
И тогава... Моля? Без Бог, без Бог. Без Бог, без Господа. И каза, пропусна без Бог. А, пропусна ли? А, той каза, без Бог, без цар, без Господар ще направим България рай. И тогава един дядо, следващия ден, точно пред университета, една журналистка го пита. Дядо, може да те питам, кажи, може ли да се направи България да стане земен рай? Той каза, не може. Особено, ако го правят пладнешки кръци и разбойници. Това бе, аз съм ви запомнил. Особено, ако правят рая пладнешки кръци и разбойници. Не може човек си да направи рай. Не може. Защо? Защото самото естество не е грешно. Грешно е нашето естество. Освен това има още една много важна причина. Защото съществува дявол. Защото атеистите не знаят, че съществува дявол. Те си мислят, че нема дявол. И живота е такъв, че ние знаем, нали, от историята, че някои борци за свобода, за правда, за не знам кой и така нататък, са показвали наистина чудеса от героизъм, рискували се живота. Нали, проявявали се като герои. Но когато вземат властта, лукавия, знаете какво прави с те. Това, което Смирненски го е казал. При нас идва от време на време, идваше един брат Иван. Той е бил Централния комитет на партията. И когато са вземали властта комунистите, и те са, той е имал така, това, вика, Смирненски е един хлапак, какво разбира той? Какво разбира Смирненски? Бог е употребил Смирненски да каже едно пророчество. Точно за те. Приказка за стол. Точно за те. Нали? Аз съм плебей по рождение, всички дриплюци са мои братя. И какво става по-натам? Дай си първо очите. И какво виждаш по-натам? Ами вижда хората добре облечени, щастливи, радостни, носят знамена, слава на БКП и така нататък. И нещата върват по-натам. Искаш и да се изкачи още по-нагоре по стълбата. Още едно стъпало. Искам, само че трябва да си дадеш ушите. Как без уши? Как ще живея без уши? Не се притеснявай, аз ще ти дам други уши. Аз ще ти дам други уши. Ти няма да видиш да чуваш вече стоновете на твоите брата и сестри, ще чуваш песни, нали, танци и всичко това в момента, за съжаление, се проповядва по евангелските църкви. Да не виждаме проблемите на хората, да не чуваме страданията, а само песни и танци. Даже официално без се проповядва, че хората, които са болни и хората, които са в изпитания и хората, които са бедни, те са прокълнати и не са благословени от Бога. Нали? И говорихме за събота, за така си го тълкуват, нали? До некъде не искам да обвинявам никой, че така го тълкува. И за добрия самаряни, че това е Исус Христос. И че ние не можем да бъдем добри самаряни. А той каза, иди и ти прави това. Нали, на кого му каза там на закони? И ти прави така. Какво значи и ти прави така? Като видиш болен, да го превържеш. Като видиш беден, да му помогнеш. Обаче дявола ни дава не само на... Ние си мислиме, че дявола е вземал очите и ушите само на комунистите и докато те си изкачат нагоре по стъпалото и накрая взима им сърцето. Аз ще ти дам друго сърце, не се притеснявай. Дявола дава други сърца. Сърце, в което знаете ли какво е сърцето на някой там, където този са го убили, митрополит Борис, той пише точно върху този въпрос, точно за вероучението. И хора, ние си мислиме, че сега е проблема вероучението, е от 44-та година. Още преди 1900-та, преди революцията, борба се води да няма вероучение в училищата.
И днес продължава тая борба. Да нема вероучение, защото децата ще да се научат, но не знам от лоши учители и не знам какви. Тие, които говорят така, не вярват на Божието Слово. Не вярват, за съжаление, и болния пастир, който се молиме за него, и той с мен говори, че няма нужда от вероучение. Даже се изказа в НДК-то, че никъде в Европа немало вероучение. Аз знам, че има. Аз знам. Моля? Полша. Нема само Полша. Северните тия страни, Дания на първо место е. В техните дипломи на първо место е вероучението, а после са надолу другите. Защо? Защото не вярваме в Божието Слово. Че тия думи от вероучението, които дечицата ще ги научат, те не са обикновени думи. Те са семе, което ще се посее в децата. То ще поникне, ще покълне в децата там и ще даде плод. Независимо кой какво може да им говори. Това слово Бог ги употребява. Бог употребява децата и ние се молиме, Господи, вразуми ги тия родители, които не искат вероучение. И ще продължаваме, както брат Димитър каза, пак да се молиме за вероучение. Защото от голямо значение. От голямо значение един народ да бъде благословен, да бъде вярващ. Том хулиме Бога, първата точка от молитвата Отче наш, какво по-натам искаме? По-натам искаме, когато каже, че го нема. Ама и самото това да се помолиме на Бога, се счита, че ние се унижаваме. Ние се унижаваме и ставаме, нали, плебей. Да бъде Твоята воля, и тук куцаме всички, да бъде Твоята воля, и го казваме на всеко събрание. Да бъде Твоята воля, както на небето, тъй и на земята. Какво става на небето? Неговата воля някой може да я прекърши или да се възпротиви. Един се възпротиви и Господ го е изринал от небето. Сатанил. Които се възпротивиха, повлече ги Сатанил и една трета от ангелите са съборени от небето. И сега тая една трета Господ иска да я запълни с човеци, които са малко по-низки от ангелите, с човешките души, които след това, когато бъде възкресението, тия човеци ще мигне око, ще се променят и ще придобият, нали, прославено тяло и ще заемат мястото на падналите ангели. И затова тия паднали ангели са бесовете, които мразят вярващите човеци. Мразят ги. Вие сте, аз съм чувал много пъти, когато гоним бесовете, беса от тях да вика срещу мене. Мразят е. Може би сте чували на Булина Ливана там, един Димитър имаше обладан. Мразят е теб. И Димчо го мразя. И вас всичките ви мразят. Защо ни мразят? Той е дошъл да се молим за ви. Защото демона ни мрази. Защото знае, че ето тия немощни хора, грешни хора, след като бъдат умити с кръвта на Исус и бъдат очистени и преминат от този свят, ще заемат мястото на тия бесове. А тия бесове ще отидат в бездната. Бездната оттам излизане няма. Затова ни мразат. Но Бог иска тука ние да искаме да бъде Неговата воля в нашия живот. Има там една песен ли беше какво, или една проповед, защото такава беше Твоята воля. Защото такава беше Твоята воля. Когато става нещо с нас, ние да не роптаеме, да не мрънкаме, а да се съгласяваме с Божията воля и да не вървиме против Божията воля. Къде ще намерим Божията воля? Къде е тя? Тя е записана в Божието Слово. Записана е в четирите Евангелия, в посланията, записана е Божията воля. И ние трябва да изпълняваме. Най-малката заповед е петата заповед. Децата да се покоряват на родителите. Първо, да почитат родителите.
А виждате какво става сега. Има случаи, деца убиват родителите си. България, момче и момиче, убиха родителите преди години. Какво означава това? Отстъпление от Божията воля. Отстъпление. Жените, Бог да ви благослови, сестрите, да се покоряват на мъжете си. Ако искат да изпълнат Божията воля, да се покоряват. Ама той не разбира, той е по-прост, той не е учен, той не знам какъв не е. Учен, прост, трябва да се покоряваш на мъжете. Трябва. Това е Божията воля. Ти можеш да му направиш забележка, можеш да му кажеш, можеш да му дадеш съвет и така натам, но трябва да се покоряваш на съпруга си. Подчинените да се подчиняват на работодатели и началници. Трябва. Трябва. Аз ще ви кажа един пример. Моя живот бех командирован в Одеса и моя началник ми каза, имаше там оставен един, там са ги стоварали един мотокар тритонен, той е много тежък, с бандажни гуми. И ми каза, Петре, сега този мотокар го качваш, тук тръгваш електрокар, нагоре ще минеш, ще отиде чак горе, защото няма друг, няма друг път, за да се отиде, нали, да отида на следващата алея. Едната алея там до стената, тая е другата. А другата върви обратно. Едната върви нагоре, а трябва да отида на 1-2 км и да оттам да мине да се върна. И аз му казвам, шефе, оттам като си засила, като си засила, викам, и за, се профуча тук над алеята за нула време. Абе, не може да газиш тук алеите, бе. Абе, послушай ме, бе. Абе, иди там, разходи се малко и върви по асфалта. И като се засилих аз, засилих се, завърте и там на около 1 метър от това, ето тук се забиха предните и заробиха и не може, ето толкова разстояние, ама не можах да мина алеята. Ами сега, а сега какво ще правиш? Как ще го извадиш? Викам, ще ода, ще се моля на някой там да дойде да ме изтегне. Отидах там при един някакъв камион беше, викам, закълнал съм, моля ти се, добре, айде ще дойде да изтегла. Изтегни ме, човека, качих се, ама целият електрокар стана в кал. И от тогава си казвам, началника трябва да се слуша. Нали, това ми дойде като спомен. То не е само тогава, защото ние си шеф и ти не разбираш. Ти не разбираш. А когато изпълниш това, което той ти казва, той е поел отговорността. И от тук бъркотията е в България. Никой не иска да слуша началници. Те знаят подчинените повече от него. Те всичко разбират. И не искат да слушат. А това води към какво? Анархия. Анархия. И такава е Божията воля, да има едино началие. Имаше един брат пастир, той казва, нема едино началие в църквата, всички са равни. Не е важно това. Той говореше за това, което е православната църква. Нали, патриарх, митрополити, говорихме днеска по пътя за че бързо ги произвеждат, нали, от монах на митрополита, той трябва да бъде и подякон, дякон, еродякон, митрополит, не митрополит, еродякон, архимандрит, епископ. И чак на шестото да стане митрополит. А не може от дякон, хоп, митрополит. Така е наредено. За да може да се обучат, да може да се, да се подготвят. И така е наредено. Епископ, митрополит и патриарх. И патриарха вече е равен между първ между равните митрополит. Не, това не е така. Ама е така, не може. Защо? Защото така
писано в Писание. А Бог постави едни за учители, други за пророци, други за апостоли, други има ли различни? Има. Господ ги нареди и ги постави. Господ има, а такава иерархия в църквата ние може да не я приемаме и да кажеме, какво папата, какво ще бъде, той къп е, той кой съм аз, какъв е митрополита или той е и патриарха, ами патриарха, какво е дал власт. Ама може да са го поставили тия другарите, комунисти, кой ще да го е поставил, трябва да му се покорява. Трябва да му се покорява. А ако той не изпълнява Божията воля, той ще се отговаря. Той ще се изправи и ще отговаря за делата си. Но ние трябва да ги почитаме и да ги уважаваме. И тогава ще изпълняваме Божията воля и ще казваме да бъде волята ти, да бъде волята ти. Както на небето, така и на земята. Защото проблема на днешните християни е в това, че имаме свободна воля. Ние имаме свободна воля, но не искаме да се покоряваме на Божията воля. Имаме своя воля. И тази своя воля ни съсипа живота. И затова има отчелници, които монаси съм чел, които се молят и казвам, Господи, отричам се от свободната си воля. Отричам се от свободната си воля и искам само Твоята воля да царува в моя живот. Но не може. Въпреки, че искат, не може, защото Господ е наредил. Имаш свободна воля. Може да избираш доброто и злото. Може да избираш истината и лъжата. Можеш да избираш. Иначе ще бъдем като животните. И много хора... Защо Бог не ни е направил да нямаме свободна воля? Еми, свободната воля нема овцата. Тя пасе. А той ни е обожествил със свободна воля, със творчество. А ние не годуваме. А ние ще ги отхвърлим. Дай. Ние не искаме свободна воля. А той ни е дал свободна воля да бъдем творци. Да преценяваме. И затова не знам, некои викаше не знам и Количев викаше знаеш, знаеш. Знае, защото Адам, като яде от дървото, запознава на доброто и злото, той, Адам, вече знае кое е добро, знае кое е зло. И ти знаеш. Аз не знаех. Знаеш, знаеш. Знаеш кое е добро, знаеш кое е зло. Ама вика, аз не знам. Знаеш. И за земните ни грижи е достатъчно да кажеме, на същия хляб дай ни го, давай ни го всеки ден. И той ни го дава. И затова каза, не се грижете за утрешния ден. Господ се е погрижил. Господ се е погрижил. Той може да се погрижи за всичко. Не мислете за утрешния ден. Какво ще ядете и какво ще пиете. Четвъртата точка е прости греховете ни, което е много важно. След като се погрижим и се помолим, трябва да се молим за прошка на греховете ни, защото всеки ден грешим. Ако някой каже, че днеска не е се грешил, сигурно е излагал. Грешим в мислите си, грешим в преценките си, грешим в... Нали, преценяваме някой и казваме, гледай го това какъв е, ама той може да не е такъв, както ние го виждаме, а Бог да го вижда по съвсем друг начин. И грешим, и всеки ден трябва да се молиме, но има условия за да ни бъдат простени, ако и ние простим на нашите длъжници. Защото ако ние не прощаваме, казва Господ Исус Христос, нито ваше небесно Отец ще прости вашите прегрешения. Тоест, ние трябва от сърце да прощаваме на всеки наш длъжник, който ни е задължен не само материално, но ни е задължен и по друг начин. Прощаваме му. И тук много се спъват и казват, тук има грешка.
И не въведи нас в изкушение, но избави ни от лукавия. Бог не води никого в изкушение, а човеците, казва апостол Яков, сами се завличат от своите страсти и походи, и, но Господ ги допуска, за да бъдем изпитани. Господ ги допуска. И по-добре е да не ги допуска, но не може, защото за да бъде пуснат на работа един работник, един шофьор, трябва да мине през изпит. Нали? Трябва да мине през кат. Нали? Дали може да спре, както аз съм минал, нали, на изпити, ме спират на една нагорница, така, нали, оттам трябва да тръгна и ако ми изгасне колата на нагорното, и вика, слизай следващия път. Нали, трябва да знаеш как да, да спреш, как, по, къде да минеш. Има някои неща, които наблюдават и те казват, годен или негоден. Връщате обратно. И затова ние се молиме, не ни беди в изкушение и изпитание, срещи с дявола, но някой път Господ го допуска, за да видим, както неговите апостоли видяха и се върнаха и казаха, бесовете ни се покоряват в Твоето име. Видяха го, за да се утвърдат, да видят, че тия бесове, бивши ангели, са задължени да се покорят на един грешен християнин. Когато каже в името на Исус, в името на Триединния Бог ти заповядвам. Разбира се, за да стане това, трябва да бъдем облечени със сила и затова той казва на апостоли, стойте в Йерусалим, докато се облечете в сила. И тая сила е реалност. Но избави ни от лукавия, избави ни от неговите хитрости, избави ни от неговите номера на дявола и от неговите атаки. И сега, нали, тук говорихме с Цецкак, нали, некои пенесятни християни читат, че след като човек е кръстен Святия Дух, той вече, дявола няма достъп до него, той няма да го изкушава, той няма да го, ама не е така. Това, не, това е лъжливо учение. И много хора затъват, защото те не си дават сметка, че дявола стои пред тях. И какво правят? Газат го с крака. Ние вече сме Божи чада, дявола, аз те стъпкам, ти си гасеница, ти си черпи, ти си нищо. И сме свидетели на тия хора, които закъсаха психически, някои отидаха в психиатрията, други се самоубиха. От това проповядване, от тая лъжа, че дявола няма никакъв достъп до кръстения Святия Дух. Това е една лъжа. Дявола имаше достъп до Исус Христос. И когато го изкушаваше в пустинята, пише там, и отстъпи от него, но до определено време. И след това започва отново. И той казва, сега е денят на тъмнината. Когато дойдоха да го арестуват. Така че не е правилно това учение, не искам да се разправям с такива, да ги критикувам, но много хора закъсаха от това проповядване. Дявола няма достъп до кръстения със Святия Дух. А дявол има достъп до кръстения със Святия Дух и ги превръща в от пророци във лъже пророци. И аз познавам такива човеци, които се отидаха, започнаха като пророци и завършаха като лъже пророци. Защото не се съобразяваха с предупреждението. Един от тех ми казваше, моята жена напоследък записва всичките ми откровения. И ми казва, Цветко, половината ти видени откровения са от Бога, а другите са от дявола. И ме пита, възможно ли, когато аз съм кръстен Святия Дух? И възможно е, защото го слушаш. Възможно е. Какво трябва да правиш? Еми има тук еталон, Божие Слово. Има еталон.
Идва пророка и казва, Бог ти заповяда да направиш това или това, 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 това. И аз му казвам, няма да го направя. Ма как така Бог ти заповяда? Аз имам свободна воля да го направя и да не го направя. Сега ми заповядва дявола. Аз го усещам, че Бог не иска това от мен. Аз имам свободна воля. Когато Бог говори, той ще каже, избрахте да ми бъдеш служител. Излез и проповядвай. Излез. Заповядвам ти веднага да станеш Божи служител. Нема такова. Нема такива заповеди. Петре, върви след мен. Господи, къде живееш? Елате и вижте, Петър и Андрей. Къде живееш? Те тръгнаха след него. Той ги привлече, обаче на сила не можеш да ги направиш служители. И затова мислете по този въпрос, не искам на мене да вярвате, но ония, които са толкова самонадеяни, че лукавия няма достъп до тях, той е толкова хитър, наистина Господ е по-велик от него, ако разчиташ на Бога. Но ако разчиташ на себе си, няма начин да не те излъжи. Няма начин. Той е баща на лъжата, а ти искаш да го излъжиш. Не можеш да го излъжиш. Не можеш да го излъжиш. И затова ние се държиме за Бога, Господи, дръжни, да не ни предавай на лукавия, не ни пращай при лукавия. Опази ни от лукавия. А ако, защо трябва да се молим и опази ни от лукавия, ако вече сме кръстени, Святия Дух, и нямаме проблеми, нали? И по този въпрос, именно аз съм слушал пастири да говорят от 50-та църква, че ние вече не трябва да се молим с молитвата Отче наш. Ние си имаме Святия Дух и няма нужда вече да се молим с Отче наш. Ето аз съм го чул това. На Бачукия. А аз ви казвам, молете се с молитвата Отче наш. Защо? Защото Исус казва така да се молим. Не пастир или кой си, и не Петър Велев. А Исус казва, така да се молим. Така да се молиме и бавно, внимателно да разсъждаваме. Ние, кръстените Святия Дух, вече нямаме нужда да се молиме с Отче наш, защото си имаме Святия Дух и нямаме проблеми вече. Лукавия няма достъп до нас. И дава един пример тук с среднощния посетител за това време, нали, нощно време, сега не е както едно време, но да речем е там некво село или минава некой човек, закъсало е, станало е тъмно. И той бърза, посред нощ, знае, че има приятел, в това село отива, намира го. Неговият приятел се радва, че му е дошъл на гости, но в момента няма хляб. Няма хляб и затова той отива при съседа си и му иска малко хляб за неговия гост да го нахрани. Но съседа му казва, аз съм в леглото с децата си. Едно време така беше, значи в една стая, аз не знам, но баща ми е казвал, че са живели, са спали в една соба на село викаха. Хола се казваше кащи, кащи, а стаята, където се спи, е собата. И тая соба са спали 9 деца, и дядо ми, и баба ми заедно в една стая. И така и тук, той вече е с децата си, с жена си, вече легнал и вика на мен, безпокой, вратата е заключена. Но той продължава да настоява и казва, моля ти се, да не се изложа пред моя гост, мой приятел, дошъл ми е на гости, да не го остава гладен. И той, като настоява много, става и му дава от хляба. И Исус казва, казвам ви, ако и да не стане
И не иска да му даде, че му е, въпреки че му е приятел, но поради неговата безочливост, поради неговото настояване, той ще стане и ще му даде каквото иска. Така и ние трябва да настояваме пред Бога за нас и за нашите приятели. И за нашите приятели да бъдат нахранени, да бъдат изцерени, да бъдат помилвани, да бъдат благословени. Да настояваме, да викаме, да настояваме и Господ е готов да ни даде и да ни отговори, защото ни предупреждава да искаме. Искайте! Искайте и ще ви се даде. Хлопайте и ще ви се отвори. Търсете и ще намерите. Защото всеки, който иска, получава и който търси, намира и на оного, с който хлопа, ще се отвори. И по-надолу ни предупреждава за изпълнението и кръщението със Святия Дух, че християните трябва да искат. Да искат новорождение, да искат кръщение, да искат благословение, да искат изцерение, да искат. Защото има хора, които, ако иска Господ да ме новороди, да ме роди, ако иска да не ме роди, ако иска да ме кръсти, ако иска да не ме кръсти. Нема да те кръсти, ако ти така отиваш при Бога. А трябва да отидеш, Господи, вярвам, че ти си единородния Божий син, вярвам в триединния Бог и искам да сключа завет с Бога. Воден завет с Бога. Искам да се кръстя. И се кръщаваш. Ако не искаш да се кръстиш, това си е твой проблем. Но като не си кръстен, не си в Божието домошадие. И затова предупреждаваме за тия учители, които учат да не се кръщават деца. Нека да знаят те, че попадат под анатема, защото им е изговорено такова проклятие в Картагенския събор и в Лаодикийския събор. 124-то правило, аз съм ги запомнил. Който учи да не се кръщават деца, да бъде анатема. Думата анатема означава отлъчен от църквата и проклет, и отлъчен за вечността. Да бъде анатема той, който учи. Какво означава това? Ти може да не си кръстиш децата. Това си е твой проблем. Ти ги лишаваш от Божието благословение. Можеш, имаш власт да не ги кръщаваш. Но ако ти учиш хората да не си кръщават децата, тогава си под анатема. Тогава си под анатема. И затова, особено сестрите, са много добри учителки. А, не, не може. Нашия пастир каза, когато стане на 18 години, а има трябва някой път да го прочетеме, решение на Централния комитет на партията, номер 334, в което това решение от 1954 година, между другото, има решение да не се кръщават децата. Не може член на партията да се кръщава детето или да се венчава. Ако се венчава, да се докладва чак в Централния комитет. И има имена на партийни членове, които си кръстили детето, които си се венчали и така нататък. И това решение и тая политика е пренесена върху пастирите. И те го проповядват и до ден днешен. Но има решения на Вселенски събори и попадате под проклятия. И ние сме свидетели на пастири, които не си кръстиха децата и децата им, едни са в психиатрията, други са в, вие знаете, Стайко, нали? Помните го. Еми, баща му, пастир. На църквата в 50-тен пастир. Не го кръщава да стане на години. И години, ама ето, обладан. И
Такива са проблемите и на други пастири. Такива са проблемите и на други пастири, които не си кръстиха децата. Едни станаха дъщерите им проститутки, другите са наркомани. Наркомани. Да не ги говоря имената им. Един от пастирите дойде и вика, виж какво става с мен. Ето тук беше удрал целия. Дъщеря му наркоманка с нощните. Тук като го подбрала, беше го удрала и иска пари за наркотиците. А той няма кръща. Защо? Защо? Защото партията е наредила децата да не се кръщават. И особено са били, нали, настръхнали срещу младежите и децата. И затова са се старали да ги отлъчат от църквите. Затова ние казваме, кръщавайте децата си. И тук е въпросът за кръщението със Святия Дух, за което, нали, Православната църква учи, че това кръщение става по време на миропомазването. Това е едно тайнство, ние не можем да го отречем, това миропомазване. Но помазването е запечатване и може би чували сте, когато помазва свещаника, казва печат дарум Духа Светаг. Печат дарум Духа Светаг. Но живота показва, че много от тия хора, които са запечатани Святия Дух, са станали антихристи, безбожници и богохулни. Защо е така? Защото Бог е верен на завета си, но човека е неверен. И човека може да се откаже от това благословение. Може да се откаже от Божия дух, от Святия дух. Но ако този човек се върне, ние сме свидетели на хора, които са били атеисти, преди около един месец имаше един случай, два Патриков отидахме в дружба. Нали, помниш, ние отидах след това Димчо отива точно на адреса. Виждаме, че по този начин Святия Дух ни ръководи. Тръгваш и спираш точно на вратата на този човек. Търсим в дружба. Вярваш ли Бога? Не вярвам. А ти? Искаш ли да повярваш? Искам. Какво трябва да направят да отповяда? Е, това, по мирния договор, отричаме се, човека повярва. След няколко дни жена му се обажда и казва, брат Петре, съпруга ми почина. Но, да ти кажа, откакто си излезнахте, през целото време се моли и плаче. Моли се и плаче, моли се и плаче. И накрая започна да се радва и да вика, алилуя, и така издъхна. Господ е верен. Човека може да се отклони, може да, да се върне обратно при Бога. И сега, Исус казва, че сме лукави. Еми така е. Човеците сме лукави. Ама ние не сме. Ама пише, Исус го казва, вие, бидейки лукави, умеете да давате добри даяния на чадата си. Колко повече Отец Небесни ще даде Дух Свети на ония, които му искат, но само на ония, които му искат. Ония, които не искат, няма да стане. Няма да стане, защото аз съм слушал, нали, и православни, и католици, и баптисти, и казват, еми Господ, ако иска да ми даде Святия Дух, ако иска да ми даде дарба, да ми даде, ако иска да не ми дава, ми няма да ти даде, трябва да поискаш. И апостол Павел каза, оня, който говори език, да се моли за дарба тълкуване. Да се моли за дарба тълкуване. По-големо от това, който език е, това, от изговорени езици е това, който тълкува и който пророкува. И още казва, молете се за по-големи дарби. Молете се. А кой се моли, не се моли. Ние не се молим и само се молим за изцеление. Молим се за благословения, да сме проспериращи християни, да сме, нали, успешни и добре да бъдем успешни християни.
Но не може да отричаме това, което вече Исус го е казал. Отец Небесни ще даде Дух Святи на ония, които искат. И сега Дух Святи е Бог. Как така един Бог може да бъде даден на един грешен човек? Святия Дух е Бог. Ами може, защото казва, че нашите тела са какво? Храм на Божия Дух, на Святия Дух. И Святия Дух обитава тук, в този храм. Обитава в Александър Невски, обитава на Гули на Ливада, обитава в Вселената. Той е Дух, той изпълна цялата Вселена и той може да бъде в теб, в мен, в еди кой си, да бъде Святия Дух. А може да бъде и друг дух. Нали? Знаете, че има и друг дух. Лъжлив дух, може да има бяс, демон. Има много хора, които са демонизирани. И не един, а много, даже до легион. Този, който беше гадаринеца, какъв беше? Какъв дух имаше в него? Сатанински дух. И то бесове, цял легион. Един легион. Казват, че римски легион от 2000 до 6000. Но там, понеже 2000 прасета се издавиха и се предполага, че са били 2000. Предполага се, че са били 2000 бесове. И това го знаеха евреите. Това знаеха фарисеите, че човек може да бъде обладан от нечист дух. И затова наричаха Исус Велзевул. Чрез началника на бесовете изгонваш бесове. И точно това е хулата против Святия Дух. Точно това. Когато некой, нали, се моли, гони бесове и тия бесове се покоряват и други, които му завиждат или са научени, че това не е от Бога и казва това от дявола, точно това е хулата против Святия Дух. Затова много хора ще се изненадат съдния ден. Особено аз знам между баптистите, не се церемонят да говорят, че това, тия, които говорят нови езици, те са от дявола и че дявола е в тях и че са обладани от дявола. Възможно е и такива да има, защото дявол е имитатор. Той имитира и пророчество, и дарби, и всичко. Той е артист. Художник го наричат светите отци. Художник и артист. Имало будисти, които говорили също на нови езици. Не знам нищо за будистите. Нито ме интересува. Аз знам за това, което пише в Библията. 12, 13, 14 глава се занимава с кръщението Святия Дух. Не може тия три глави да ги отсечем, да ги свърлим навънка и да кажем, това е било за едно време. Освен това, слушал съм от конгрешанските пастири, един път е досел Святия Дух църквата на 50, друг път няма. Има. Има в дома на Корнили, има в Ефес, има в Самария. Нали? Ако ги четем тия неща, ще видим, че Святия Дух слезна в Самария, на дома на Корнили, в Ефес, в тия места Святия Дух дойде. Как? Човеците, които слушаха апостол Петър, започнаха да пророкуват, да прославят Бога и да говорят на нови езици. Ето това са белези. Сега, учението на Божия църква, че единствения белег, че Святия Дух е със теб, е говорен на езици, не може да е истина и може да го наречем направо директно ерес. Защото има такива хора, които Господ ги оподарява с такива през вековете светии, с големи целителни сили, чудотворци, които не са говорили езици. Но тук искам да ви кажа, че Православната църква умишлено крие хора, които са говорили езици от светиите. И това са светии. Свети Василий Велики имал дарба да говори езици. Свети Ефрем Сирин. А свети Теодосий, кой беше там, египетски. Това са свети, които са говорили езици и са тълкували езици. Свети Ефрем не е знал гръцки език.
И знал само сирийски език. Когато отива в Египет, там па египетски изобщо не е знал. И се среща с един светия и тия двамата почват да се молят усърдно, за да може да се разберат какво говорят. А този, който е бил преводач на светия Ефрем Сирин, той пък е знаел гръцки и римски, ама не е знаел египетски. И те не могат да се разберат. И двамата почват да говорят на други езици и започват да си говорят като свой, все едно са народни. И само, че не знам кой беше този от Египет, светия. Така че има много случаи. Чувал съм за свети Иван Кронштадтски, че са го чували, когато се е молил сутрин, когато се е молил в алтара да говори на други езици. Не само на славянски и на руски, но и на други езици. И съм склонен да го повярвам. А тия, които казват, не дейте да искате това, тия дарби, защото може да бъдете кръстени с дяволски дарби, те искат да кажат, че ако поискаш от баща ти риба, ще ти даде змия. Ако поискаш хляб, ще ти даде камък. Ако поискаш яйце, ще ти даде скорпия. Нали? Така ли е? А вие, които сте зли, ще дадете ли? Така му ли Господ не ще даде и ще прати дяволи на тия, които му искат дарбите, той да им прати дяволи да ги лъжат и да ги... Това са фалшиви учители. Колкото и да се сърдат, това е истината. Ние не можем да говорим неверни работи, а това е истината. Исус насърчава неговите последователи да искат, да търсят, да питат. И Святия Дух е готов да ни даде това, което питаме и искаме. Свети Иван Златоуст в книгата Тълкование на Евангелието по Матея казва между другото, че Бог създаде човека, за да общува с него, да разговаря с него, с Адам и Ева. И той разговаряше в Едемската градина. Но когато съгреши човека, той го изгони от Едемската градина и въпреки това се стараеше отново и отново да общува с хората. И той общуваше с Авраам. Нали, явяваше се на отделни тия пророци, говореше на пророци. И затова е писано тук, че Святия Дух е говорил чрез пророците. И те са общували с Бога, чрез Святия Дух. Но когато Израел отстъпи от истината, тогава се наложи Господ да даде скрижалите, да ги даде на Мойсей. И това, което той иска да каже на човеци, да е записано в тия скрижали. И даде писание на Мойсей. Когато стана Петдесетница, Святия Дух отново дойде между човеците и започна да говори с хората чрез апостоли. Директно да бъдат ръководени. Но преди да дойде Исус, евреите също се отклониха, имаха скрижалите, имаха писанията и въпреки това, отстъпиха от истината. И затова се наложи да дойде Исус и да им донесе истината, истинската истина. И да ги върне назад към общение с Бога. И говоренето на учениците с Исус Христос, това беше общение с Бога. Защото Той не казваше от себе си нищо. Това, което чуя от Отца, това ви казва. И Той им каза, блажени са ония, които... Блажени сте вие, които чувате това, което аз ви говоря, това, което виждате. Защото мнозина пророци са искали да го видят. Мнозина са, но не са. А вие сте блажени, но те не го оценяваха. Евреите не оцениха това общение с
второто лице на Божеството. Така, че в началото, така твърди Иоанн, Свети Иоанн, че апостолите директно са общували със Святия Дух. Директно са разговаряли със Святия Дух. И са били ръководени пряко от Святия Дух. Както апостол Павел беше извикан и апостолите, но наскоро след това църквата е започнала да отстъпва от това общение със Святия Дух и затова се е наложило да се напишат четирите Евангелия, за да знаеме какво Исус е говорил и да го знаеме чрез Евангелието. Както при Моисей се написаха скрижалите, така след Исус се написаха Евангелието. Но на Петдесетница Святия Дух дойде отново и пожела отново да разговаря с хората. Хората обаче не искат да говорят със Святия Дух и казват, след като е написана Библията, големите евангелизатори, големите апологети на християнството казват, след като е написана Библията, няма нужда от дарби. Но кой ми подари? А, брат, Ради ми подари една книга, Четвъртият мъж, за служението на брат Илия Миланов. Горещо ви я препоръчам. Там не се говори, нали, теории това, това, а се вижда какво прави Святия Дух с кръци, с разбойници, с убийци и така нататък, когато Евангелието стигне до тях. И за съжаление тия хора изпреварват богослови, изпреварват професори и се хващат за Божия Дух да ги ръководи, да ги пази, да им помага, да ги изцелява и така нататък. Разбира се, и там има някои залитания, трябва да бъдете внимателни, нали, защото се намерите някои неща, така с ирония нещо против православната църква, ама това е защото те не знаят чудесата на чудотворците православната църква. Ето най-отговорно ви заявявам тук пред Бога ви говоря. Не помня коя година ходихме във Франция, аз два пъти ходя до Франция. Но първият път, когато ходихме на екскурзия и се завърнах от там, започнаха да ми отичат краката. Е, такива века станах. И аз се лекувам чрез медицинските. А кой беше това за отводняване? Форантрил. Едно, две капчи. Не става, не се получава. И започнах да се моля. Господи, моля ти се, тия крака не мога да ги, да ги търпа вече, да тежат ми. И една нощ сънувам, че седа на кревата, спална ми един на кревата, но спалната е оттам, един е от тук на леглото така, и на другия креват сиди един, седнал един военен с такава римска униформа, с златни ботуши, сиди и насреща и ми се усмихва. Усмихва ми се. И чувам, свети мина. Сутринта станах, краката от отците гиня. Свети мина. И у нас дойдоха гости и аз питам, абе, може ми кажете коя е тая Света Мина? Аз мисля, че е жена. Света Мина. И сестра Марина каза. Ама его там ти си го служил, вика, над радиото. А с сестра ми ходихме при нейната шефка там, началничка на Дези, а тя е вярваща, наша сестра. И тя ни подари по един календар. И на този календар, православен календар, имаше различни цвети. И аз съм вече минала тая година и точно на Свети Мина е бил отворен и съм го качил отгоре над радиото. И казва, ето го бе, това е Свети Мина. И тогава аз се заинтересувах за житието на Свети Мина, как са го мъчили, как са го горили краката, резали са му краката. И сега, може ли Свети Мина да ме изцери?
И сега хората не, не може. Не може, нали? Протестанти казват, че не може. Обаче, тая година, краката ми оттекоха отново. Краката ми оттекоха отново. И бека е такива. И Димчо ми каза, абе ти, нали имаше иконата на Свети Мина, да не си свързал. Викам, не знам къде е, значи този календар не знам къде е отишъл. Обаче аз си купих или някой подарили ми, не помна, една икона на Свети Мина, е толкова голема. И аз си я занесах на село и съм я сложил там в спалнята. И преди две седмици, като отидах на село, вземах тази икона и си закачих в хола. На следващата сутрин, от тогава, отците ги няма. От тогава, на следващата сутрин ги няма. Пих, порантрил, не знам какво, нищо не става. Отците изчезнаха. И сега аз си казах, ама стоя по 3 часа и затова, ами и сега стоя 3 часа, и в събота стоя 4 часа, и няма ги, прибирам се, дома не мога. Какво да кажа сега? Нямаме право Свети Мина да го прославяме. Нямаме, ама Исус казва, славата, която ми бе дал Отче, аз я давам на тях. Аз я давам на тях. Как стана това и се реши? Не знам. Не съм се молил на Свети Мина. Обаче само го почетох и го сложих на стената. И му казах, благодаря ти, че Бог те прати преди 15 години да ми цариш краката. И сутринта краката ми цари. Разбрахте ли ме какво става? Бог не работи по човешки шаблони. По шаблона на Петър Велев, по шаблона на Илия Миланов, по шаблона на Осборн, на Бранхам. Бог работи както си иска. Както си иска. Създал ни е различни. Различни по... Нали? И затова не иска пък да бъдем еднакви, като лампени шишета, дето казваше някой, а иска да бъдем различни. Но да го приемаме. И да приемаме то, който другия. Някои неща на мене не ми харесват. Примерно, нали? В това, че Осборн е поставил дъщеря си главен епископ на Южните щати. Главен епископ, жена, не може. Обаче при неговите служения аз съм свидетел на божествени царения. Бог го употребява. Ние видехме сестра Катя Савова, която имаше проблеми с очите и не виждаше. 12 диоптра и не вижда. За един миг всичко изчезна. Той се моли и когато се молеше, сестра Танка е свидетелка, нещо блесна в окото ми. Нещо се сплече от другото ми око. И ние с Лазар дадахме Библията, отворим и тя прочете цялата история си, царението на Нееман. Прочете и тя, нали, дъщеря и се чуди, но това е невъзможно. За Бога е възможно. За Бога е възможно. Ето видели сме тия чудеса, Бог ги върши. Защо? Чрез Осборн. Ами той си знае защо. Защо употребяваме Илия? Ами той си знае защо. Той си знае. Отива проповядва, Бог си върши своите си дела. Затова проповядваме, че е необходимо водно кръщение, необходимо ново рождение, необходимо кръщение Святия Дух, необходимо осветяване и усъвършенстване. Необходимо. До тук следващия път ще продължим по-малко, защото като много говориме, пък много не може да запомним. Така, в обобщение съгласни ли сте, като се молиме да казваме Твоята воля, нали? Защото ние се молиме волята Ти. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Твоята, да наблегнем на Твоето. Добре, има ли въпроси? Ако няма...
брат. Ти ще има въпрос. Ай, брат Димитър има въпрос. Не, той, добре. Понеже няколко пъти вече тая глава и да. Аналогичната глава в Матея, тия 4, да. Търсете и ще намерите, хлопайте и ще ви отворите, искайте и ще ви се даде. Аз не го казах по греб. Тук изрично е показано колко повече за Светия Дух, Лука. Да. А Матея не пише Светия Дух. И тук сега ти подробно го каза, че се каза и за Светия Дух, и за всичко, което ни е необходимо на тази земя. Матея също говори, ама последното го няма за яйцето. За яйцето и за скорпия. И Светия Дух го няма в Матея. Да. И там го предвидам буквално това, което е необходимото. Да. В смисъл, хляба и рибата, ама освен хляба и рибата, трябва да търсим и небесното царство. Какво хляба? Защото Господ говори на едно место. Търсите ме заради хляба и рибата. Защото аз си признавам, идвам заради хляба и рибата, имам проблеми много, много. Аз ги казах, накрая вече не ги казвам. Аз съм ги написал тук на една папка и си ги нося. А, обаче идвам и да науча нещо. А като идваме да научим, търсим и царство. А царството е... Чакайте, да се изказвам. Първо търсете царството Божие. А царството Божие, освен това е така, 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 пише правда, мир и радост Светия Дух. Ако търсим правда, мир и радост Светия Дух, смятам, че Господ е ако сърце, ще прибави и хляба. Трябва да кажем и хлебът наш насъщни, който ни го даваш всеки ден, дай ни го и днес. Трябва да го кажем. Буквално ли този хляб или става просто? Еми за хляб става. И за хляб става. И за хляб. Не може, не е само духовното, да не се правим чак толкова духовни. Нали, брат Христо? Може и по-малко духовно. Аз казвам, че аз си признавам, идвам си за материалното. Еми и за това, и за материалното. Сега, когато събираме Божието име, ние не знаем какво става, но нещо става. Аз съм и казал за това дедо Иван Долно Хамарци, нали? Дедо Иване, като ходиш, като идваш на църква, чуваш и не вика, пешо не чувам вече, аз съм над 90 години. И краката едва ме държат. Ама, като дойда на църква и като свърши службата, аз си мисля за Бога, нали? Там свещеника си пее и си служи. Аз си мисля. Обаче, като излезна от църквата, ми е леко, леко. Леко ми е, по-леко ми е. Тежко ми е докато дойда, а после като излезе от църквата ми е леко. Нали? И друг един пример има с кошницата там. Нищо не събирам, вика, ама като все пак кошницата, като я туриш под чешмата, тя не може да събере вода, обаче па се измива. Нали? Като идеме на църква, се очистваме. Защото така е писано. Нали? Общението ви в Христа Исуса ви очиства от всеки грех. Има няколко неща, които ни очистват от греховете. Първо, кръвта на Господ Исус Христос ни очиства. Тя е жертвената кръв. Словото, което ви говорих, чрез него вие сте чисти от всеки грех. Словото и третото, общението и Христа Исуса ви очиства от всеки грех. И тия трите неща ние редовно трябва да ги търсиме. Трябва да ги търсиме. За да бъдем очистени от греховете. Как става, не знам, нали, отиваш умъчнен, притеснен, скарал си се с началника си или нещо и като отидеш там, слушаш, молиш се и нещо става. Нещо в духовния свят става, че си тръгваш освободен и очистен. Но кога? Когато се смиряваш, когато и се каеш и се молиш искрено. А не като фарисейна, защото Исус казва, че някои не си отидаха очистени от богослужението. Нали и така? Каза. А тоя, митъра, си отиде освободен от греха. А оня фарисейна не си отиде. Защо? Защото той даде с претенции в църквата. Благодаря ти, Господи, че аз не съм като другите човеци. И какво като не си като другите? По какво не си като другите? Не си грешник, не си извършил.
Ами той си мисли, че не поради другите грешници, защото си дават десятъка човек. От Кимеона, от Седепчето, от всичко давам десятък. И сега мисли, че за това, че дава десятък, Господ ще му каже, браво, ти си голем светец, защото даваш десятък. А все едно да кажем на метицата на София, ти знаеш ли, че аз си давам, плащам такса смет. Ами ще си плащаш, ти си задължен. Нали? Ти знаеш ли, че аз си плащам еди какво? Ами ще си плащаш данъците и такса гради. Ами ще плащаш, ти си задължен. Затова нямаш нужда да получиш награда и похвала. Не само това. Въобще човек, който идва с каквато и да е претенция пред Бога, няма да получи нищо. Защото аз ви казвам от опит. Идвали са при нас една сестра. Четири поколения евангелистка. Нейните деди, пастири евангелски и така нататък. Тя се разболя от рак. Отидахме при нея и казваме, трябва да се покаеш. Трябва да изсвалиш тук от къща всички богохулни книги. Трябва това. Тя... Аз съм от четири поколения евангелистка. Господ ще ми изцери. Дай Боже да ти изцери. Дай Боже да ти изцери. Господ ми е простил греховете. Добре, щом ти ги е простил, ще се молим Бог да ти изцери. Обаче не я изцери. Кучина, отиди си, тази четири поколения евангелисти. Други идват. Моя дядо е пастир, не получава изцерение. Аз съм един, кой си, нали, дядо Войчо ми е владика или някакъв друг нещо. Това няма никакво значение. А той, кой е, Господи, прости ми на мене грешника. Прости ми, грешен съм, грешна съм, моля те, изцери ме. И Господи ги изцерява. Затова при Бога не идвайте с никакви претенции, а идвайте с смирение. Смирете се и с послушание. Като каже нещо Господ, направете го, направете го, ако искате да бъдете изцерени. Иначе не се получава, пак ви го казвам от опит. Моята първа братовчетка, Господ каза, изсвърли портретите на Ленин, тя не ги изсвърли и си замина. Отиде си, направи еди какво си. Нали, на Павлина Барковска, обещай пред мен да обещая, че кръка и няма да стъпи в доктор Лунг. Няма да обещая. Замина си. Замина си. Нема, Господ каже ли не, той няма да се церемони с нас. И други случаи, когато е казал нещо, направи това и той го прави, Господ го изцерява. Ето той е напоследък, той е младеж, който Бог го изцери. Бащата работи, има магазин за оръжие. И аз му казвам, не може християнин да продава оръжие. С това оръжие се убиват хора. Смени си професията. Добре, сменявам. Дай да видим какви книги имаш тук. Дан Браун, това. Всичко това трябва да очистиш и да изхвърлиш тук. Изхвърли един чувал с книги, изнесе ги и ги изхвърли. Обаче го прави с желание. И казва, отутре скъсвам с магазина. Ставам такъв охранител. Почва да работи охранител. След два дни се обажда баба. Брат Петре, да сте живи и здрави, момчето е здраво, почнах, ходи на училище, няма проблеми, всичко изчезна. Всичко изчезна. Втори път отидахме на гости. Какво става сега? С оръжейния магазин. А отдавна свърших. Никой оръжен магазин. Има ли други книги? Нема, всичко умето. Ето го. Господ вижда това него желание да го направи. Добре, добре. Ето тази, дето се хранеше с кефир. Нали я помните? Кожи и кот. Отидахме там, един куп книги има за изпърнат. Не, оставете ми ги тук, аз ще си ги проверя една по една и ще видя коя е за изфърване, коя не е за изфърване. Излизаме се ние, молихме се, нали тя прояде, съгласи се накрая.
да гласи се, да вземе. Казах и да вземе едно пиле и да го сложи и да го вари, да го вари, да го вари, да го вари и това пиле да пие бульона след това от него. Тя се съгласи и прояде, когато се съгласи. Има една друга за Кристабела, се казва една сестра, която нейната дъщеря също не можеше да яде нищо. И казвам, вземи едно пиле, вари го, вари го, вари го и това бульон да го е. Не, пилето е пълно с пестициди и с не знам какви. Там ги, им слагат лекарства да ги да стават, да пълнеят. Аз вика ще му направя, вика сок от моркови. Ама нема сок от моркови, нема да го дигнеме, направи му детето, има малко сили. Не, не се получава. Тази на Боремира майки имаше големо образование в генетали. И Господ ми каза, кажи да яде зеле и ще я изцеля. Нема да ям зеле, ще ям дини. Яде дини, това образование порасна, стана колкото детска главичка и се нареза да я режат и да я оперират. Нема да стане с дини. Господ като ти каже зеле, яж зеле, като ти каже дини, яж дини. Ама каквото той каже, не ти какво каже. Ето сега се връщаме на нашата воля. Тия сестри си имат своя воля. И сега тая Кристабела ми писала едно писмо от 2-3 страници. Вие сте виновни, Димчо, вие така, вие нищо не направихте, молихте се за дъщеря ви. Нема да направим нищо, защото не искаш да слушаш. Трябва да послушаш. Господ го прави, не Петър Вел. Кажи се. Ама тя има скорпион. Моля? Тя има скорпион тук, татуировка. А, тя имаше татуировка, скорпион тук на рамото. Еми, какво да правим ние? А тя е от дете. На зъбчето ходи в детска, това, как се казва, неделно училище. Там е израснала. А резултата какъв е? Колкото ходи на детско училище там от дете? И да не говориме, тя ме е направила ме на пух и прах, в това писмо ме прави и ти за къв се мислиш, ти кой си? Бе, нищо не съм мисля. Аз се мисля, че съм един грешник. Ти си виновен за дъщеря ми. Аз съм виновен за дъщеря ми, защото дъщеря има приятел и той е нейн приятел, си живее при нея. И баща и майка не вижда. Все едно нищо не. И както една сестра, да извинява, че е тук между нас. Ами моя син живее там с едно момиче, ама те спът вика на различни кревати, брат Петър. И после дойде и вика ми тя малко е бременна. Нали? Не ми се сърди, сестро, нали? Така беше, нали? Ма така беше, сега и с нея, и сега ние с Димчо сме виновни. И какво сме виновни? Какво сме виновни, защото и казваме, покай се, опомнете се, баща я давам по 50 лева, тя ми е казала, по 50 лева джобни пари на ден. Вие това дете, какво ще стане с него? Еми стана наркоманка. Еми ще стане наркоманка. Какво е това 50 лева на едно дете, на една ученичка? На мен баща ми е дал пари по 5 стотинки, по 10 стотинки, 5 стотинки за трамвай. Трамвай беше 3 стотинки, това по едно време. 10 лева, 10 стотинки, не 10 лева, 10 стотинки. Една закуска, един хлеб беше 3 стотинки, ако не се върши. Значи, трябва... Една кифла беше 10 стотинки. Една кифла е била 10 стотинки, примерно и за една закуска. И аз два дена си ги събирам, за да мога да отида на другия ден на кино. И отначало му казвам, може ли да отида на кино? Ако имаш пари, иди, аз пари за кино нямам. Имам, иди. Като станах 9-ти клас вече, не го питам, а му казвам, отивам на кино. Не викам може ли, а отивам на кино. И си спомням как се променят младите и вече почнах да си изкарвам пари. И тогава като ученик се аз си спомням, аз съм забравял. Ние бехме деца 8-9 клас. По край нас минаваше Слатинската река. И ние вадехме децата пясък
От реката вадиме пясък с едни лопати там, надупчени, и натрупиме един такъв куп пясък. Идваха с едни такива гальоти, нали, хора търсят пясък, идват и питат кой води от тя. Тогава такива са били хората, не са като сега. И те ме викат, това Петър извади от това, колко иска за това пясък? 10 лева, ето ти 10 лева, взима пясък. И се изкарвахме по някакъв начин, се изкарвахме по някакъв не. А баща ми ще ми даде 50 лева джобни пари. Какво ще стане с тия деца? Какво ще стане с тия деца, като им давате по 50 лева? Ще почна да си купуват наркотици. Немам нищо против тая сестра и дъщеря и сестра Мария, бабата, но те двете, едната я защитава, другата изобличава. И това е резултатът, е такъв. Добре, какво да правим сега, брат Христо пита, да се молим ли за хлеба и рибата? Ами ще се молим и за хлеба и за рибата, но не преди всички, не на първо място. Първо място ще се молим за Божието Слово да бъде в сърцата ни, защото чрез това Божие Слово, ако то пребъдва в нас и ние пребъдваме в Него, каквото и да поискаме от Отца, ще ни бъде даден. Ама за да пребъдва в нас, трябва да го знаеме, трябва да го изучаваме, трябва да го четеме. Сега ви казвам, малко се претоварих с тая православна телевизия, нали, смених си телевизията Viva.com. Та Viva.com една до друга съм си служил. Българска християнска телевизия на Благовест Белев и до нея Пловдивска православна християнска телевизия следваща. И ту едната сменявам, ту друга. И нали, по цял ден слушам проповеди, но като видя, че прекаляват някой там, сменявам другата телевизия. Като ги видя, че жени проповядват, направо ги сменявам. Те изобщо не ги извинявайте, сестрите, ама не може, излезнала, начервила се, насинила си очите, червени устна, тук ги на това, скубала се отгоре и не може да проповядва. И той пита там водещия, ама чакай, апостол Павел казва жените да не се кичат. Ма не, вика, те еврейките така са се кичали, еми те еврейките може да се кичат, ама ти не са. Ма не е верно, еврейките, кои еврейките са кичат? Не е верно, аз имам снимки от Витлеем, от там Яфо, от пазара, хората са със е като нейната за брата. Ама те вика там, понеже е горещо, ама нема горещо, горещо и нали ги напича слънцето. И на пазара хората са с бели, жените са с бели кърпи. А те са кичени. Така че, нека се молиме за материалните неща, но първо слагайте на първо место духовните, материалните ще ви се прибавят. Запомнете го. Ще ви се прибавят много пъти. Трябвало е да ги записвам. Много пъти. Нещо, което съм си помислил сам. Нали, дояло ми се, примерно, чесън. И некоя сестра ми носи три глави чесън. Или нещо друго. Не специално да е нещо кекс или баница или нещо. Господ ми изпълнява тия материалните неща. Ама не иска да трупаме, нали, да правиме резерви. Нема да ни остави гладни, бъдете абсолютно сигурни. Казвал съм го много пъти за тая риба, аз не я изядах и Давид, какво имаше един случай, аз не мога да си спомня, където някак хранали и той не я яде, защото е била поискал я от Бога да му даде и той някой войник отиде. Вода. А? Вода. Днеска му вода остана на бъде. А, вода. И той и си не иска да я пи. И от тогава, понеже много обичах риби, риба от дете си ловех риба, не бех като тебе с въдицата,
А с ръце, ама имаше много риба. Аз съм хващал и такива кленове. Клен. Мрени, толкова големи. И като тръгна сутрин, аз съм да речем 8 или 7-8 годишен. Вечерта се връщам с една торба риба. И не само, аз имах един братовчет, той беше по-голям от мен. На него лапите му по-големи и ловеше повече. И бех свикнал с тая риба. И тук като ходех, проповядвах само кух, те си знаех. Всяка неделя обеда ми е риба. Или в този дом, или в оня, те са приготвили рибата. Но тогава, от тая риба, Господ ми каза, няма да еш риба. Не ми се яде риба. Освободи ме. Не ми се яде риба. От тая риба, която Господ ми я прати в тревата. За хората е невъзможно. Ама некои штъркел я е донесъл, ама некои гъргъл я е донесъл. Нема значение кой я е донесъл. В моят двор нема езеро, а скача тревата риба. Скача, подскача жива риба. Как стана? Не знам. Станало е така, както пророк Илия го донесе там ангела да си това враната му донесе яден. И съм го опитал. И нема нужда, нали, Господи, моля ти се, утре виж там нещо да имам хляб. И сега с хляба не имам проблем, защото ми подариха една пекарна и ми дадоха някои сестри там и брате малко брашно и слагам пекарната половин килограм. След 3 часа хляба чудесен излиза от пекарна. Така че не мога да се моля, Господи, утре нема хляб. Имаш, слагай и печи. Брате и сестри, да продължим да се молиме за изцелението на Ивайло. На пастир Виктор Вирчев, за 2 сестри в Господа Мария и Цветанка. Да се молим и за духовни благословения на учителя Тончо. Господи, благодариме ти. Амин. И друг бележка, Димитър Ярчев. От тя 2 пъти пак. От друг път е останал. От друг път е останал. За вероучение пак. Сега, ние говорихме по този въпрос. Виктор Вирчев го познаваме от толкова малък. Идваше с дъщеришката си. Аз съм свидетел, говоря пред Бога в църквата. Неговата майка беше болна от рак. Имаше тумор в главата с разсейки по вътрешните органи. Молихме си за нейното изцеление и Бог я изцери. Когато отивахме, това беше Велики четвъртък. А на Велики четвъртък доктор Лонг и по всички останали църкви се услужва Господна Евангелска, Господна вечера. Защото тогава на Велики четвъртък е установена Господна църква. И аз бех в доктор Лонг и там пастира казва, трябва да отидем да се помолиме, защото света, сестра Светла е много зле, умира. Не може да ходи вече. И отидахме на паметника Левски, там въртеше тролей номер 3. Трамвай и трамвай, трамвай, трамвай. Тролей имаш, и тролей имаш. Аз помня, че и тролей, но и трамвай имаш. Там се въртеше около. И ние там чакаме. И тук като чакахме, брат Цецо дойде и казва, ти наясно ли си? Нашите Светла е болна от лошата болест. И аз викам, брат Цецо, аз не познавам добри болести. Аз не знам да има добри болести. През малко идва пастир. Брат Петре, ти наясно ли? Ти знаеш ли, че Светла е болна от рак? А аз чипнах. Абе, къде сте тръгнали, бе? Абе, Господ да налекува само хрема, бе. Къде сте тръгнали да се молите, като ами знаеш ли, че ами знам?
И какво като е болно от ръка? Отиваме там, тя лежи. Свекървай с една патерица до леглото, двамата, една, тя от едната страна, патерица до дула, и полека да я заведе до туалетната. Едва вече. И пастира ме пита. Първо Господната или първо молитвата за изцеление? Айде да викам да се помолим и Господа каже. И ние се молим. И в мене идва. И аз казвам. И в същия момент и той казва. Причастие. Двамата изговорихме едно време. Причастие. Това ни укрепи вярата. Отслужи и той там. Даде хляба и виното. Кръвта и тялото Христово, така и го предаде. И почваме да се молим. И тя вижда. Една топка, черна, излиза от главата. Тя имаше тумор в главата. Излиза от главата. И почва да се търкаля надолу. И става по-голяма и по-голяма и по-голяма. Тя, нали, тя каза, както топка сняг, когато се търкаля, така се увеличава додолу. И от краката, и с прозореца, и чет. И ние казваме честито царени и та вика да станали, обаче вика, не, ние си, като ще отидем, тогава стани заедно с тук свекървата ти, свекървата е на Виктор Вирчев, баба му Мара Вирчев. И си отиваме, четвъртък беше. Неделя сутринта отивам на църква в доктор Лун. Пред вратата стои светла с и по тропа беше студено, така с едни токчета. Викам, какво стана, бе? Момента, когато се отидох, тя станах. Все едно никога не съм била болна. Сутринта станах и отидах на гроба на сина ми и на дъщеря ми. На гроба, в разпети петък. И днеска съм на църква. За съжаление, брат Виктор е казал на жена си, майка ми никога не е била болна от ръка. Никога не е била болна. Ето аз говоря тук пред Бога. Тогава като каза той, че тя не е била болна, Иван Йорданов, брат Йордан, брат Иван, отиде при майката на Светла, сестра Клеманка, и я пита в Божието име, твоята дъщеря Светла била ли е болна? Тя каза, беше болна от тумор в главата, сърце и по вътрешни тори. Господ и цари. Излиза, нали, че аз съм излагал. Ама аз казвам това, което съм видял. Аз знам това, което съм видял и го казвам. А защо се казва това? Това си е техна работа. Затова сега чух, ако ти имаш достъп до него, някой друг. Аз чакам достъп до него, но се случи така, че неговата левия матица, която ми изпраща този ходят, когато ще работи на 6 септември, се случи в неделя. Матка, да, настави жена. Да, тя каза, че има брат Янчо. Или Янчо. Да, Янчо. Тази жена. Тя каза, че живее в един блок и че ходи често до него и на нея каза, тези неща, които се дадаха в събота. Откровението и видението. А аз до Виктор Вирчев нямам никакъв. Още едно нещо трябваше да му кажете. Какво ще го кажа? Това, да, което кажи и на Надя. Кажи да, много здрав от мен си. Една сестра, да, след службата, да, тя трябваше да стане, ама не дейте тия неща, като ви се казват, не ги, защото няма полза да, ги, да си ги пазиш на себе си. На ней се припомня и се казва, помни си какво каза той на женското събрание. Една сестра е говоря за майката на Исус и е казала, че тя е девица, Христо дева, дали родила е само Исус и пак оставате. Но друга жена е станала и казала, не е вярно. Исус има още четирима брата. И става спор вътре в, на женското събрание. Дали Дева Мария ги е родила, или ги е другата Мария ги е родила. Аз се досещам, коя имаше една също Мария се казваше,
която се разправяше там по Бачо Пиро с другите, че става въпрос за друга Мария. За другата Мария, за която се казва, че тя била заедно с майка му на Голгота. И тя става и казва, да е верно, нали така, така, тя ги е родила. И в това време, влиза Виктор Вилич. И го питат него и той отговаря, нали това ми каза сестрата. Тя ги е родила. Майка му е родила. Това нещо да му се каже, защото ако той не се отрече от тия думи, той е потанатен. Той е потанатен, а нищо, че е пастир, защото много хора. Искам това да ви кажа. Аз за себе си ви казвам, че за тия пастири, които са били домотници, не знам какво правили и така нататък, и аз се моля за те. Господи, прости их. За това, нали, те ще получат укор, нали, ще бъдат корени. Но те цял живот са ти служили. Те са били пастири. Те са проповядвали Евангелие. Знаете ли какво ми отговори Святия Дух? За това, че са проповядвали, са си получавали заплати. Чувате ли какво казва Господ? За това, че тия пастири, станали предатели, са проповядвали, са получавали заплати. Те не могат да кажат, Господи, ама аз проповядам. Еми, нали, получаваше заплати. Все едно сега да кажа, Господи, ама знаеш ли, че аз работех там в 6 септември. Еми, като си работил, нали получаваше заплата. И не само заплата, ами и пенсия си получил. И какво искаш? Какво искаш? Даже и пенсия. Ама и пастирите, те получават пенсии. И заплати и пенсии. Обаче, ако изопачават писанията, няма да се церемони го. Затова аз го уважавам. Помна неговата сестричка, мило детенце, как загина. Всички съжалявахме. Той от дете идваше на църква. И сега, ако е проповядвал това, че ги е родил Дева Мария, той е потанател. Само да кажа. Кажи го на... Да. Момент, когато свърши възложението в събота и вече се раздвижихме, а вие, понеже на Панчо се даде изповядване по мирния договор. Аз нямах и нямам и вкъщи мирен договор и тръгнах между сестрите да потърся мирен договор и чувам, че вие казвате, ако вижте да пастор Вилчев е проповядвал, че Дева Мария ражда, това е ерес, еретическо учение. Да. Тъй като аз имах мнението на брат Петър, откровението на брат Панчо, и вие казахте някакви неща, аз вкъща като се прибрах всичко го написах, нали, с едно по едно. Така че аз съм го написала това. А, ти ще го написала? Да, вече съм го написала и съм го дала. Но тази жена, матка, живее в Борово. Тя идва, когато много жена ми да осигури транспорт, защото не е добре с краката, иначе си ходила на друга църква. Но тя беше в неделя и аз се молих вечерта, Господи, как да се доверят, да дам това сведение на пастира за вода, на търсети човек. И то пък се случи, че ние с нея си общуваме малко. И така то отиде до Виктор Вилчев, до семейството му отишло. А пък сега по-нататък, не знам, те ще дей. Еми, дай Боже да стигне до него, да разбере, че ако го е проповядвал като учение, нали, той, аз знам, той е завършил духовна академия, православна духовна академия. Не вярвам там православната духовна академия да са ги учили, че Света Богородица е родила още четирима брата и много сестри и много дъщери. Къде са имената на тия дъщери? Аз питам тия богослови, дето говорят. Може ли да има имената на Мария, блудница, която е измила краката на Исус със сълзите си и се казва Мария, а сестри на Исус Христос да им няма имената. И сестрите му са между нас. Кои са тия сестри? Къде са? Как се казва? Може ли да е имал Исус Христос сестри и да ги няма? Да ги няма. А те отговарят. Ема те жените не са били на мода там. Не са били на мода. Така, всичко, което се казва за сърбата, да, добре, да, добре, да. Но това е много важно. Това е много важно, защото тая сестра го каза след службата. Каза, тя е била на службата, той е признал и каза, тя ги е родила. Да, добре. Даже аз ти прибавих нещо от мен. А то не е точно от мен, а от вас. Вие ми бяхте раздали преди години родословието на Дева Мария. Да. И аз написах ми в лището, че в
ние времена не се бегиха тези жени така 8-те връзки, но както Авраам каза на Лот, ние сме братя, на Петютичо, така да не връждува, ние сме братя. Така е било дословно в България. Един род, няма колега Чичо Тринка, а са били братя. И това го написах. Но го написат от моя име, не от ваше. Аз съм чувал, нали, такива по-старите хора си казват братец, братанец, а те не са братец. Братанец, братец. Те са роднини, но се наричат братец. Абе и сега си казват, абе брато... Брато, да, братанец. Това се употребяваше в България, а па в Русия, там па нема братовчет. Там нема, там има брат. Братя. А той никога няма да каже, ти си двоюродни и мой брат. Но сега е брат, брате. Както и да е, но това е от значение, защото хората казват и слушам и ми се обаждат по телефона, сестри и казват, това няма значение. Големо значение има, разберете го. Това е хула, кощунство срещу Света Богородица. Това и Светия Дух? И хулене на Светия Дух. Не може тая отрова, ето Бог е лежала в тая отрова и след това много сестри, но и тя е една като нас, а точно като вас не е. Нали? Аз съм чул насам, когато бе честат майка ми, вие си мълчите, когато бе честат вашите майки, скача да се бият. Това го чувам от Исус и той ми каза, защитете майка ми и ще видите какво ще им се случи на тия, дето хулят майка ми. Кажете една дума в защита на майка ми. Кажете една дума. А не дейте става съучастници. Дайте, тая, така е ми добре, то няма значение. А, няма ли значение? Има огромно. Много моля, значи тия думи и чуваме много пъти и продължаваме по един и същи начин да повтаряме и да задаваме въпроси, когато някъде някой каже такова нещо, в смисъл богохулно нещо, или хвалително спрямо Света Богородица. Еми, айде най-после вече да приемем Словото Божие, чисто и свято, каквото си е, и да прекратим това нещо. Или го повярваме, или някъде другаде трябва да сме. Защото наистина има някои неща, и ако ние сме вкоравени в кривата вяра, какво правим тогава? Къде сме тръгнали? И как очакваме Божие благословение? Та и днешният ден е показателен за това. Простете ми, че е така малко като гневен момент. Но действително, чували сме и от едни и същи хора многократно такива въпроси. Щото някой бил казал, еми какво като е казал това някой? На кого ще повярваме? На Господ или на някой си, дето казва нещо от себе си? Всички православни и католици нямат проблем по този въпрос. Приемат я за присно дело. Голяма част от протестантите нямат проблем. Но според мен има хора, на които умишлено им е наредено да пускат тия неща по църквите, за да могат да се препират хората и да се занимават, както казва брат, вместо да си гледаме Евангелието и да си вярваме, а сега да почваме да се препираме и да доказваме. Няма какво да доказвам. Кажи и сестра Ганки. Аз искам да благодаря на Бога, че внуците ми се прибраха живи и здрави. Благодаря и на църквата, и на братите и сестрите, които се молиха за тях. Слава на Бога! Благодарим и ние, брат Яворе. Аз исках да добавя, че днеска е благовещение и може би тия думи, които казахме, не са случайни. Затова, защото ангел Гаврил е дошъл да каже на Дева Мария благата вест. Да, радвай се, благодаря. Тя е човек, който е чул тази вест. Това иска да кажа. Да. Може би да се помолиш и за това, като четеме Словото Божие, като слушаме, да се запаметяваме и да го знаме и да ни даде отговорен. Да ни даде силна памет. Да. Амин. И това да споменеш. Свети!
Иоанн Кронштадтски имал много слаба памет. И едва кретал в училището. И една нощ се събудил и се молил цела нощ. Господи, моля ти се, дай ми силна памет да си завърша училището, защото не мога, нямам памет. И Иоанн Кронштадтски завършва духовна академия с пълно отличие. Господ му дава много силна памет и знаем след това, нали, Бог го употребява. Така че това предложение напълно по волята на Бога, да ни даде силна памет, да помним Неговото Слово. Помнете Исуса Христа Назарянин. Кажи, брат. Искам да благодаря на Бога, имаше едно пътуване в Германия по работа и Бог много ме благослови това пътуване, беше с мен много преизобилено. Малко по-силно. Имах едно пътуване до Германия по работа. Германия? Да те пази Господ по пътя. Той вече го е свършил. А, върна се. И Бог наистина много ме благослови, много чувства. О, слава на Бога. Какво прави Цонка, майка? Ми, добре. А? Добре. Добре. И там Чичо ти е починал, нали? Да. Стоял. А другия Иван има ли някакви... Постът по същия начин. Информация. Макар че война ми се обажда да си иска прошка за тия неща там, нали? Еми, дай Боже да молихме се, Господ да го помилва, Иван. Но вижте какво, войната е жестока. След нас идват други пратеници. Идват пратеници на Ванга, на Данов и почват атаки, или на Нью Ейдж, или нещо друго, затова яховисти, бъдете будни. Бъдете будни и бъдете, казва Исус, твърди, с твърдостта си ще придобиете душите. Това не е неучтивост, нали? Идва една красавица, една хубава жена на вратата ми, с едно толкова детенце, добър ден, добър ден. Може ли да влезна у вас да си поговорим за Господ? Нито я знам, нито я познавам. Казвам, вие еховистка ли сте? Да, не може, викам, съжалявам. Не може да говорим за Господ. Защо? Защото се препираме само. Вие не вярвате, че Исус е Син Божий? Аз вярвам. Изповядам, Исус е Син Божий. До тука. Не може. И затворих вратата. Защото един път с едни мормони закъсах, на пазара служи ли един такъв? Катив? Исус Христос, една икона и проповядата. Исус Христос, християните от последното време. И аз отидах при нея, ей, християни от последно време, вие защо сте изопачили Библията? Защо сте отнели такива стихове там? 19 стиха сте прибавили, викам, към Откровението. Кой ви даде това право? Ние си имаме право, не ни се бъркай. И, нали, поговорихме малко и аз викам довиждан, и той довиждан. И като тръгнах от пазара, като ме стегна главата, мен глава ме боли 20 години един път, обаче този път, като ме стегна, викам, Господи, защо ме боли главата? Защото го поздрави. Вие разбирате ли, че когато му кажа здравей и довиждан и чао, и ние ставаме съучастни с делата. Не го пускай в къщата си и не го поздравявай. Той, който носи друго учение. Научете се, защото ние искаме да бъдем много милостиви. А Бог иска да бъдем много твърди. Твърди да отричаме, да отсичаме всичко това, което не е от Бога. Добре? Да се изправим. Има ли друга нужда? Сестра Емилия. Теодор, тук ли е? Ох, миличкия. О, леле. Василка, понеже дъщеря и е наша сестра, дала и е мирния договор, изповядва се Василка и има тумор в бъбрека, кърви, болия. Добре. Да се молиме да се хване за Бога, да бихме... Василка, добре, Господа се смири, това е сериозна работа. А Емилия там дигаше ръка. Имам здравословни проблеми да се помолим, не, защото дойдох даже с главоболие, обаче сега съм по-добре. Слава Богу! Господи! Здраво, Валя!
За успокоение на душата на Розалия и на Кристина. Да, да. Господи, слава да бъде на името Ти, ето заставаме пред Теб. Ние вярваме, че през цялото време Ти си посред нас. И ние сме като Твоите ученици, Господи, или като Марта, се грижиме за много работи, а Мария избра добрата част, избра Божието Слово, избра общението със Святия Божий Дух. И затова ние сега Те молиме, Господи, да ни простиш, че през много време от нашия живот ние сме стояли далеч от Теб. Стояли сме далеч от Божието Слово. Стояли сме далеч от църквата Ти, Господи. Слава да бъде на името Ти. И ето сега се намираме в този храм, където вярваме, че Ти обитаваш. Където се чете Светото Евангелие. Където се принасят служби на живия Бог. Ние Те молиме да ни помилваш, да ни цариш, да ни утешиш, да ни обновиш, Господи, във вярата. Молиме Те, Господи, за това, което брат Димитър предложи. Дай ни силна памет да запаметяваме Божието Слово, да разсъждаваме върху Божието Слово. Твоето Слово да бъде в нас и ние да бъдем в Твоето Слово. И тогава, каквото и да поискаме от Отца, ще ни бъде дадено. Ние Те молиме, Господи, за тези нужди, които сестра Верка предлага. Молиме Те, Господи, за Ивайло, този млад човек, 30 годишен, който е в кома. Върни го в живота, подари го на детенцето му и на съпругата му. Молиме Те за Виктор Вирчев, Господи, неговия род са християни, Лили, Вуйчовци, Чичовци, баща му, майка му, баба му. Мара Вирчева беше християнка искрена. Ние Те молиме за този човек. Господи, ако наистина е изпълнявал някаква наредба да говори за Твои братя, че ги е родила Света Богородица, ние Те молиме да го изобличиш директно него, да се свести, да се опомни, да се откаже от тая ерес, която го вкарва под проклетия. Смили се за него, Господи, и възстанови го и цери панкреаса. И цери го и помилвай го и смели се за него. Господи, подари му живот и дългоденствие. Смили се за Мария и за Цветанка. Господи, тия сестри имат нужда от здраве, от изцерение и благословение. Молиме Те, Господи, и за духовното състояние на Тончо. Благослови го, той е учител, да бъде употребяван в училището за събуждане и за благословение на дечицата. Молиме Те за брат Димитър Ярчев и цери го, дай му съвършено здраве, дай му силна памет и Те молиме също така и за молитва и за вероучение в българските училища. Знаеме, че има много голяма съпротива от атеисти, от свещеници, от митрополити, от пастири, но знаеме, че тази съпротива с един замах можеш ти да я премахнеш, защото си мощен и силен да благословиш децата на България с вероучение в училищата. Слава да бъде на името Ти. Молиме Те, тия дечица, които учат вероучение, направи ги да светят между другите, да бъдат за пример във всяко отношение. Господи, ние Те молиме за този младеж Димитър, на който са му нанесли удар с нож и се намира в кома сега. Чуй молитвите на майка му, Господи, смили се над нея. Смили се над нея и над нейния син. Употреби лекарите, Господи, за възстановяване на здравето и силите му. Молиме Те за утешение на сестра Петка от Добрич, която изпрати своя съпруг Алтани. Молиме Те, Господи, той е изповядал
пред нея и пред други човече вярва, че ти си Божий син, че си умрал на Голгота на кръста за греховете на целия свят. И ти си ни обещал, че който повярва и се кръсти, и който изповяда, че Бог те е възкресил от мъртвите, ще се спаси. Затова запиши името му на небесата и подари му вечен покой. Ние те молиме, Господи, за сестра Розалия и за нейната дъщеричка Кристина. Господи, смили се за този дом. Ето Розалия изпрати вчерашния ден своя съпруг Васил. Моля те да ги утешиш, души святи, ти знаеш най-добре как да ги утешиш, защото ние сме, както казва Йов, безполезни учители. Но ти си утешителят, душе на истината, наречен си утешител и затова те призоваваме да утешиш тия измъчени души. Сине Давидов, смили се и за моя съсед Димитър, неговият братовчет си е заминал миналата седмица, също и за Стоян, брата на сестра Цонка. Моля те и нея и нейната сестра, утеши ги за това, че техния брат е преминал оттатък в другото измерение. Покажи милост и към тях и децата им. Молиме ти сега, души святи, за благословение и царение на всички твои люде. Молиме те, Господи, всеки един от нас, който прекрачи прага на твой молитвен дом, да си отиде от тук насърчен и обновен и царен и утешен. Алилуя, слава да бъде на името ти. Твоята сила да мине под главите ни до петите ни. Молиме те, Отче святи и правени, ето желаеме и искаме Святия Дух да ръководи това събрание. Молиме те за дарбите на Духа, такива каквито са описани от твоя свят апостол Павел. Молиме те за изцерителни дарби, за пророчества и за други служения, за мъдрост и за, Господи, знания за Тебе. Слава да бъде на името Ти. Употребявай души святи, човеци, които ти виждаш, че са тук между нас, помогни им да се очистят, да се осветят и да те приемат с радост и благодат да бъдат употребявани за слава Божия. Молиме те за свещениците, които служат на това място. Молиме те за децата им, за семействата им. Пази ги от всяко зло. Господи, благослови тия люди, които идват в неделя тук на богослужение. Нека да се излизат от тук обновени и насърчени. Молиме ти за всички наши брати и сестри в 50-ната църква, на Булена Левада, на другите места, където се събират в Твоето име. Изливай, Господи, силата си и благодата си върху Твоя народ и царявай болните, които са там. Моля те, царявай ги и превързвай ги, утешавай ги, слава Тебе. Амин. Сега те молиме, души святи, да минеш тук пред всеки един от нас. И да изцериш, и да освободиш всеки един от нас от всяка болест и от всяка немощ. И от всяко демонично присъствие да напусне духа, душата, тялото ни, домовете ни. Господи, помилвай ни, слава да бъде на името ти, да се върнат назад магьосници, заклинатели, да разберат, че тръгват срещу живия всемогъщ Бог, да усетят твоята мощна десница и тя ги докара и до покаяние да излезнат и да изповядват, че са били врагове на кръста Христов, но ти си ги съкрушил и си ги довел до покаяние. Опази домовете ни. Опази роднините ни. Опази страната ни от всякакво зло. Молиме те за всички наши сънародници по лицето на целия свят, където и да са, пази ги и помагай. Господи, благослови ни отделно като личности, като домове, които представляваме, като родове, които представляваме. Благослови, Господи, и помилвай и нашите противници, и уния, които не знаят какво говорят.
Моля те, Господи, да ги водиш към спасително покаяние. Молим те и за други брати и сестри, които са в потеснение. Сестра Красимира, освободи от това демон на внушение, че я преследват. Господи, помилвай я. Молим те за Димитър. Помилвай го, благослови го и цари го и опази го от всяко враже присъствие. Господи, помилвай брат Димчо и неговия дом и род. Ето той нещо е наскърбен и от мен не е разбрал истината, прибързал е да си извади заключение. Моля те, говори му на сън в нощно видение да познае истината за това, което е. Защото знам, че няма да ми повярва, ако му кажа истината. Ти му я кажи, за да повярва, Господи. Мили се за него и за целия му дом, за Красимир в чужбина, за майка му, доведи баща му до покаяние. Молим те, Господи, за всички уния, за Виолета и други сестри, които имат роднини в чужбина, в Америка, по Европа. Бъди там с техните роднини, привличай към себе си, благославяй ги, пази ги от всяко зло. Благослови ни и помилвай ни, Господи, с нас и в нас остани души святи. Ето, искаме души святи да бъдеш с нас. Искаме, Отче святи, да ни дадеш хляб, да ни дадеш рима, да ни дадеш яйце, да ни дадеш Святия Дух, да ни дадеш мъдро знание, разбиране за Твоето Слово, ръководство на Святия Дух. Слава да бъде името Ти. Благослови, Господи, всички уния, които в днешния ден празнуват Благовещение Господне. Благослови, Господи, всички уния, които вярват на това Благовещение. Слава да бъде името Ти. Сега всички заедно желаем да Ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни е научил. Да се молиме и като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да си святи името Твое, да дойде Твоето царство, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежда и в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божия, единородния, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Дух Святий и бе Мария и стана човек и бе ясна за нас при Понтия Пилат и страда, и бе погребан, и възкръсна третия ден според писанията, и се възнесе на небесата, и седи от дясно на Отца, и пак ще дойде със слава, да съди живи и мъртви, и царството му ще има край, и в Дух Святия, Господа, животворящ, който от Отца изхожда, Комуто се покланяме и го славиме наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците в една свята, вселенска
и апостолска църква, изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Може да седнем. Да, Петре. Да. Може ли да се помолите и за мен за духовно здраве, че поне бях за колоната и не можах да си кажа нужда? Бях за колоната и не можах да си кажа нужда. Какво? За духовно здраве. За духовно здраве. За да не е могъл да каже нуждата си. Да, за колоната. За колоната и не. И за майка. За рани и за сестра Иванка. Ето, братен. Господи, молиме Те за брат Владимир, молиме Те за съвършено изцеление на духа, душата и тялото. Сега се съединяваме с Божия Дух и тялото на Господ Исус Христос, църквата, и ви заповядваме всички болестни, зли, нечисти духове да напуснете духа, душата и тялото на Владимир, домът му, майка му, брат му и целият му дом да бъде освободен в името на Исус. Молиме Те, Господи, докосни го с Твоята могъща сила и промени живота му да светне, Господи, в душата му да бъде светлина, да бъде истина. И всяка тъмнина да изчезне от мислите и чувствата му. Промени го, съвършено го и цари. Слава да бъде на името Ти. Молиме Те за брат Ради и за сестра Иванка. Господи, молиме Те за сестра Иванка за съвършено и царение. Научитай, настомахай, на костите, наставите. Молиме Те за сестра Елия за изцарение на щитовидната жлеза. Молиме Те за малкия Теодор. Господи, цари го съвършено и премахни всяка болка и страдание в тялото му. Милост за целия им дом. Господи, молиме Те за брат Николай и за неговите дъщери Кристина и Емилия. Господи, помилвай ги, развържи ги от този демон на шизофрения. Пусни ги на свобода, спаси този дом. Господи, молиме Те за дъщерите на брат Явор. Развържи ги от алкохола и от демона на никотина. Освободи ги, пусни ги на свобода. Слава да бъде на името Ти. Молиме Те за дома на брат Иван. Господи, благослови дъщеря му, сина им. Боже, благослови и помилвай, развързи, освобождавай. Слава да бъде на името. Милост за Симеон, Господи. Милост за малки и големи. Господи, помилвай ни. В Твоите ръце се оставяме. Амин. Последна нужда, защото сънувах, че един брат ще катастрофира. Сънувах, че ще катастрофира с една кола. Просто да се помолим, Господи. Да, трябва да му кажеш. Ще му кажа, подготвил съм само. Как се казва? Димитър. Господи, молиме Те за Димитър. Грози го катастрофа. Ние Те молиме да предотвратиш тази катастрофа. Владимир ще го предупреди, да си, той да обърне внимание, да се събуди, да се стресне, за да го защитиш и да го опазиш от катастрофата, която дявола му е планувал. Запази Димитър, прости му греховете и цари тялото му и го опази от всякакво бедствие. Амин. Благодаря на Бога. Братешо, нека Антуанет утре на лекар. В Германия. Сина ми Антуанет е на лекар в Германия за крака му, защото преди се е убивал и сега го боли и ще ходи на лекар. На крака има проблем. Боли го, защото се е убил преди няколко време и сега го е заболял. Утре, да. И сега го боли. И за Бойка малката да се помоли. Господи, молиме Те за Антуанет. И цели крака му. Ние знаем, че за един миг болката може да изчезне и той да бъде съвършено здрав. Молиме Те, Господи, да му дадеш съвършено здраве, да му помогнеш, Господи, да се отърве от тия заеми, които е навзимал, дай му здраве
да може да се изкарва добра заплата, да се възстанови и промени и за бъдещето му, ето той пожела, да се молиме да си намери съпруга, да се ожени, да си създаде семейство. Моля те да му помогнеш, Господи, благослови го със съпруга, със здраве и целение и ръководи го, ето ти си му дал дарба и тая дарба да се развива, употребявай го и държ го близко до себе си. Молиме те за малката Бойка, докосни я, благослови я и цари я, и цари бъбриците, и цари телото, и цари душата й, и освободи от това треперене, от това присъствие на този според мен нечистив дух да напусне тялото и да напусне дома и да отиде там, където Бог е определил място за него. Молиме те за брат Димчо, който е болен, и цари го, също го освободи от това треперене или нещо подобно има и той. Молиме те да го развържиш, освободиш и цариш, слава да бъде на името ти. Молиме те за всеки един от нас, който има някаква болка и страдания, да изчезне болката от телата. Слава да бъде на името. Благослови Поли и Димитър, бъди с тях. Благослови ги, подари им чадо. Слава да бъде на името. Благодариме ти. Амин. А за тебе, за защита, може ли също да се помоля? За тебе да се помоля? Ами помолете се, айде и за мен. И се е там, нали, една страх казала, бе, каква защита, той, щом Господ го пази. Ама молитвите не са излишни. Ама не, нищо. Пропуснах да кажа, да прочетме нещо, пострада с крака, като стана дума за крака на Тони. Крака. Крака. Следствие на една внезапна подагра. Откъде се появи тая подагра? Ема неко запушване. В много кратко време той... Така, сравнително млад човек, няма 50 години, но... Господи, молиме те за братовчеда на брат Тодор, ти знаеш откъде се е появила тая подагра в крака му. Ако има някакво запушване, ако има някакво проклятие, ако има наследствена обремененост, разруши, унищожи всички дела на лукавия в неговия живот. И цари го и помилвай го, Господи. Слава да бъде на името ти. Аз си се моля сам, но ето пожелаха сестрите да се помоля и за себе си. И аз те моля да бъдеш с мен и в мен. Това ми е достатъчно. Когато си с мен и в мен, всички зли сили ще бягат. Моля те да благословиш уния човеци, за които научих, че са се молили да умра, на други, които ми правят разни клетви, заклинания, магиосничества, докарай ги до покаяние. Докарай ги до покаяние, защото не знаят къде пътуват. Господи, ти дойде, за да донесеш живот, и то живот в изобилие. А Сатана дойде, за да донесе смърт и да донесе гибел. И затова те молиме да се опомнат тия хора, да разберат, че не служат на теб, а служат на лукавия. Слава да бъде на името ти. И сега използваме Твоето име. В името на Отца, Сина и Святия Дух, Отче Святи. И в името на възкръсналия Господ Исус Христос, живя Исус, заповядваме на всички болестни, зли, магиоснически духове, отправени към моите брати и сестри, към домовете ни, към роднините ни, да се върнат обратно върху главите на магиосниците, за да дойдат до покаяние. В името на Исус. Амин. Добре. Няма да успеят. Ама няма да успеят, ама... Ето това, което чувства своите стварни, присъствие на нечисто, тия студени вълни, нечисто, нещо и права. Кой прави, Господ да го смъбри. Докато не изхвърли книгите, няма. А, пак вика, докато не изхвърлиш книгите, няма да се мах. Я си държи дявола вкъщи, който се. Вижте го, кой е? Исус казва.
Ако те завладнава ръката, отсече я. Ако те завладнава окото, изхвърли го. А те се завладняват едни книги. Значи Исус казва ръката да се отрежем, окото, ако не са, а ние едни книги не може да ги свързваме. Тя казва, че са безценно богатство и до ден днешен. Е, така е казал баща, колко е безценно. Айде, пророците. Сега има интернет, всека една от тия книги, ако искаш, написваш ги в интернет и почва да чете. Какво богатство са тия книги? Казвай, брат. Аз нямам нищо. Седи. Нека брат Антон. Нищо, значи малко отзад напред. Най-голяма благодат дойде върху мене, което каза: Свети Душе, дай ни хляб, дай ни риба, дай ни яйце, защото аз изповядвам, че чувствах един дух на вина. Господи, идвам на тия събрания главно за хляба и рибата, ама да ми простиш сега. И дойде много голяма благодат, като отправи молитва към Светия Дух. Пак отзад напред, брат Антуанет, бащата и майката. Така просто като внушение, брат Петре, да се моли за мъдрост от Бога, как да разпорежда с парите, които получава. Кой това? Брат Антуанет, поне ти се моли да си върне знам. Да се моли за мъдрост от Бога, как да разпорежда с парите, които получава. И предай му, да се моли за мъдрост. Знаеш какво ми се дава? Повечето пари са повече изкушения. Повече пари, повече изкушения. Да, не съм сега. Ама е важно човек да знае как да управлява парите си. Как да ги разпределя, как да ги, да не ги пилее, защото като му ги е дал Господ. Има такава нужда той. Има такава нужда. Но има и още нещо, защото когато човек нема, той спира да дава, като мисли, че така ще ги събере. Обаче писанието казва, който щедро се, щедро ще жене. Така че, въпреки че няма... Щедро с чуждите пари. Пак, който има нужда, ама не така, вземал сега колко 5000 ги дал на приятела си, той ги дал, няма ти ги върна. Еми, сега Господ ни е дал по мъдрост, да внимаваме. Как ще? Че му вземеш пари банката да му ги дадеш. Той ако ги е събрал, да ги даде, ама... Но няма, той ги взима от банката. Вземе заедно да ги даде. Постъпваме неразумно. Ударението върху... Как да разпорежда? Да разпорежда мъдрост от небето. Така. Пак в началото, пак започва с изцеление, дойде благодат. След това, да, особено поне този път споменава си освен болест и немощ. И така ми даде благодат. Силна памет за Словото. Това е силна памет за Словото, брат Дителяче беше, да го помниме. Обаче в Яков, не знам коя глава пише така, бъдете не само слушатели, но и изпълнители. И затова така ми идва и сила да го изпълняваме. Защото като някакъв път искам да го изпълнявам и да мога, просто отгоре, Господи, да мога да обхождам с враговете си, да не ги мразя, да им отговарям според както ти. И съм се учудвал как с някой човек, който не е добри взаимоотношения, как му говоря, все едно друго говори от мен. Без да му кряскам, без да му викам. После като се разделях, викам, защо не му казах това? Обаче, Господи, благодаря ти, че не му пових това и така нататък. Сила за изпълнение на Словото, не само за знание. Пастир Виктор Вирчев. Една думичка само. Покаяние. Той цял живот проповядва. Той не разбира от мирен договор. Той разбира от покаяние. Мирен договор, я го знае, че го има, я го знае. Знае. Бак, за това вероучение. Вероучение от антихристи не може да бъде въведено в държавата България. Това се повтаря, да се знае. Има един стих в 1 Тимотея, 2 глава, пише там. Нека да го въвеждаме ние, който може. Но то ще го въвежда антихристи. Всеки
Защото в училището не можеш официално да наложиш да се веде. Той се моли за училищата да влезе. Значи на определени места може да се въведе. Добре, не искам да споря. Аз това чувам, това казвам. Тук вие... Всеки може да си въведе вероучение. Ако не е от Бога, кажете, брат Христо, не е от Бога, не го казва и готова, аз няма да го казвам. Почва с първото Тимотея пише как да се молим за управници, за да им тих и спокоен живот. В това тих и спокоен живот влиза и вероучението. Това е мое мнение, само да споделям. Да се молим тих и спокоен за управниците, които не искат да въведат вероучение. Ние като се молим, Господ много по-бързо ще ги измете. Защото той ги поставя, така пише, той поставя. Ние няма да спрем да се молим за вероучение, докато не ги измете. Нали така, брати ми? Докато се въведе вероучение, все ще се молим. Брат Петре, за стационка. Кое? Виждам се едно, съм там от към твоя двор и като в нейния двор или така една твоята тъщина. Да. Виждам, абе, шахта такава, капак асфален и шахта дупка черна. И капака до нея. Това виждам за брат. Отворен. Шахта. За брат. А, за брат. Това виждам. Има нищо не мога да направим. Дали е починал? Не, това е... Той е починал, но аз виждам видение и казвам какво виждам. Има друг брат. Той се покая по мирния договор. 3-4 пъти ли е имал инсулт, какво нещо, чакат го и се оправи, стана, зачерви се, изпратени, прегърнали, целовани. Обаче съгласи всички такива книги на Ванга, на Петър Данов, нали, да ги свърли. Ние ги вземахме и Димчо да ги изгори там. И след нашето заминаване идват дановистите там и те казват, голем грех си направил, сега да ти върнат тия книгите. И нали, той беше се развикнал там, тук ли е, тук племенникът му Четине и казал, тия фашисти, Петър Валев и Димчо да ми върнат книги. Добре, ама аз имах две книги от един монах там от Сливен. Петър Дънов, Лъже пророк, Ванга, Магиосин. И им пратих тия две книги. Викам, понеже ги иска, ето, пратих ги там. Той се развикал там да ми върнат книгите, не тия, тия не са истински. А те се представят тия хора, дановисти, за православни. Нали? И аз му казвам, ето, православни, монаси са написали тия книги, ето ги, прочети ги. Не, не искам, върнете ми книги. Ние ги изгорихме, какво ще ги върнем? Как да ги върнем? Казвам слушно. И сега, тоя отвор там, капак е отворен и ако не се покая, пада долу и заминава в тъмницата. Не може, не може, ние като ги говорим тия работи, ние не можем да ги насилиме хората. Ние само казваме, и свърли го Петър Дънов, лъже учител, не вярвай на Ванга, лъже пророчица, който има уши да чува, но не може да се налагаме на хората. И донека да се прави такъв смисъл, че ги караме на сила да си чистят библиотеки. Добре, давай на там. И когато се молеше за магиосниците и тия, които кълнат, доведи ги до покаяние, да се покаят и чувам не всички. И си мисля, че ако не се молиме, всички ще идат в ада. Обаче ако се молиме, някой ще бъде спасен. Това си мисля аз. Апостол Петър каза на Симон Магиосник, какво му каза? Да се провалиш ти и парите ти, защото сърцето ти не е право при Бога. Дано Господ ти покаже милост. Дано, ама може да не му покаже милост. Само за това, че поиска да купи дарбата с пари. А какво направи там апостол Павел с този Сергий Магиосник? Той одеше по тях и пречеше. Сега, аз не вярвам Бог да е пратил Сергий Магиосник да прече на апостол Павел. Дяволът бе! Да, със сигурност, аз не... Дяволът бе! Но той се обърна и му каза, ето нанасам ти слепота, до некое време ще бъде сляп и той пипаше. Какво е това? Ами, тая власт, която Бог е дал на църквата, а ние си ги държиме магиотници, ги коткаме по църквите да си седат така и нали, а те увреждат, те правят. Библията казва,
Аз съм против магиосниците, защото те правят да се натъжават сърца на хората, които не искам да бъдат тъжни. И да умират човеци, които аз не искам да умират. Магиосниците са убийци и затова ще горят в огненото езеро. И ходят по гробищата, заравят лица, пускат ги там от скърна, хвърлят ги в домовете на християните. Християните страдат. Господ не иска тия християни да страдат. Но ние трябва да продължим в този дух, в името на Отца, Сина и Светия Дух, всички магиосници, Господи, или предай телата им на Сатана или разруши делата им. Защото много хора усещат тия нападения, те ги усещат. Нали, обаждат ми се както тя усеща, Димчо усеща някакво нападение. Димитър и Бойка, другата Бойка там вика. За мен това са демони, които ни ги пращат. Ние изведнъж станахме немощни и не мога да ходим. Не мога да ходим. Нападниха ни и смукват ни сили. Занимават се. Цецка ще каже дали има магиосници, дали има... Еми, дали? Ти знаеш, нали? Занимават се. Магии правят. На този мъж да му направи магия за служение за тази жена. Но не за оня мъж. И после... Трагедии, трагедии. Свидетел съм аз на такова семейство в Самоков. Боже, направи магия да се ожена е за оне високи едри мъж. Добре, човек, донеси една жълтица и готово. И се ожени. Нямаме деца. Добре, човек, ще имате и деца. Още една жълтица. Това, че детето ми се ражда, пораста от епилепсия, психично болна, бие ги и бащата, и майката, и ето това е, това е плода от тоя магиоснически начин. Добре, по-накъсно, че много закъсне. Така, за силна памет за Божието Слово, чувам, четете Божието Слово. Четеме и го слушаме. Ама не, и го четете, за да го запомните. Като го прочетеш три пъти, ще го запомниш. Едно и също. Ако нямам памет? Ако не имаш памет, няма да го запомниш. Е, не знаю. Искаме памет, молите се за памет, продължаваме за силата. Добре. Добре. Тончо, който е учител, да бъде благословен. Виждам един диригент да дирижира. Той нали е по пеене учител, какво беше музика? Той е завършил концерт. По музика. За вероучение. Както паднаха стените на Ерихон, така може да бъде въведено вероучение. Нали им се каза да обиколат 7 пъти стените и те паднаха. Така като има постоянство, може и да се въведе вероучение. Тук нещо искам да ви кажа, преди промените, аз имах един сън, че Варшавски, един генерал ми говори и каза, Варшавския договор ще изчезне, Съветския съюз ще се разпадне. И още един сън, че тия, които хранят активните християни с изотопи и ги облъчват, Господ ще натрупа радиацията на главите им. И когато го казах това нещо, бех извикан от майор Николов, държавна сигурност. И той ме посреща с други. Ти ли си новия пророк? Ти ли си новия месия? Какви глупости говориш? И на когото ги казах, никой не повярва. Всеки вика, бе, ти чуваш ли за какво говориш, Варшавския договор? Знаеш ли какво върша? А бе, чуваш ли за какво е Съветски съюз? Да се разпадна. Не разпадна. Некои от вас вярва ли, че ще има тия промени? Да, аз не съм го вярвал. Ама станаха ли? Станаха. Може ли Господ да срине тая съпротива на антихристите и да въведе вероучение? Ако народа викне, ще стане. Народа като викне, ще стане. Кажи го. Еми, проповедта ти беше за същото, да искаме. Но искайте, ще ви се даде. Искайте, ще ви се даде. Искаме вероучение, искаме свобода на вероисповеданието. И Господ дава.
Като стане ония митинг, като 90-та година, дето излязаха 1 милион и извикат, искаме вероучение, няма ли да го въведат? Да, тогава каза, Луканов каза, аз няма да се покоря на тълпата. Обаче и какво стана? Покорили се? Не покорили се. След това го покори. Да, това е Марковски, снощи го гледам, извинайте ви, заравам, той каза. Абе, говорят се разни слухове, че Луканов вика си живел на някой си остров там. Абе, къде ги говори тия глупости, бе? Си живел на някой остров. Давай натам. За Розалия и за Христина чувам песента «Аз имам чудна благодат, спасителна за мен». Аз вярвам, че Василий в небето при Бога. За свещениците на това място виждам, че гори факла. Гори огъна на гарата. За тебе, като се моли за защита от тези, които те кълнат и те проклинат, и за всички останали, които са проклинани от магиосници, всякакви други проклинатели, няма да успеят. Така. Антоанета казал на стара Цецка, че е имал той някакво видение, нали, че нещо ме нападали, какво Господ ги гледа от цари и се усмихвал. И също още едно видение за тях, че гръмна танк. Танк. Да, уръдието на танка гръмна. Уръдие, значи точно тия. За Димчо. Да, за Димчо да погледне първо на Бога и след това на тебе, брат Петри. Имаше едно слово. Слънцето да не залязва в разправиите ви, в недоразуменията ви. Искам да ви кажа, че едно психично болно момиче каза пред мен, ама не тя, духа в нея. Аз ще изчупа всички стъкла в София. И след 2 дни падна градушката и почупи стъклата и изпочупи на колите, стъклата на колите. Това момиче ли убил? Демона в нея. За Владимир. Да. Нали, за изцерение се моли. Виждам в една ръка се държи бутилка шампанско, само че не е отворена. Е, това е за някакво тържество. Изглежда. Ама, попиваш ли си по-малко шампан? Аз не пия по-малко. Не пия по-малко. Не за него, за другите, за почерпване. А, другите да се почерпват по случай. Ще има резултат. Това, което ще стане с Владимир. За дъщерите на брат Явор, за отказване от пороците. Значи виждам бегачи на писта. Състезатели на писта бягат. Бягайте да получите награда. Трябва усилие. Усилие трябва. Бягайте от алкохола, бягайте от цигарите. И за този приятел на брат Владимир, който има опасност да катастрофира, значи виждам едни скиори, които правят, как да кажа, висше каране. Правят фигури, пируети във въздух. Е, значи, самия той да не си прави пируети и да не се ския, прави на... На по-добър шофьор, отколкото е. Да. Е, това е. Исках да ви насърча да прочетете едно слово. Това се намира в Битие 15 глава от 1 до 11 стих. Който иска да си го прочете, хайде, че ние да пристави, може да превършим. А, Петре, аз имам. А, чакай, и ти ли имаш? Не, не. А, само Антонио, кажи. Да. Значи за Виктор Вирчев. Тъмно небе и звезди, и светна една звезда, светна, и пада звездата. Юу, надолу. И като се приземява на нещо светло беше, не мога да го определя какво е, точно при падането виждам, че прилича на маргаритка. Те така ги рисуват за децата ни маргаритки с очички и уста. Да.
падащата звезда, като падна, за прилича на Маргаритка. Това е за Виктор Вих. Нещо добро знаменование. Не, да, какво? Това е още добро. За Петка, една жена там. Петка, да. Да. За Петка, бяло. И в далечината, много далече, виждам шейна черна, с черни вътре, не ги виждам какви са, и дърпана от черни животни. Смисъл, сема в снега. И виждам как така по хълма се спускава, всичко е черно. Шейна, каквото возеше там, това дет го дърпат, не виждам какво, какви животни го дърпат, обаче всичко беше ма черно катран. Еми да е хубаво, сега нейният съпруг беше християнин, вярва в Бога, вярва в Евангелието и вярва на Дарвин. Да, вярва, че не може, запомнете това, християнин, който не вярва на първия стих на Библията, не може да бъде истински християнин. Първия, Битие 1:1 казва, Бог сътвори небето и земята. Ако това не го вярваш, другото не върви. А той точно това не вярва. А иначе християни, ходите в църква и така. Не става. Не може, ето тъмнина е. А тая ще една дявола ги подхлъзва. Нали? Абе не бе, той Дарвин не би бил много вярващ, той така Бог му открил, нали? Открил му е, който и да му открил, не може да му открие нещо повече от това, което е писано в Библия. Бог сътвори небето и земята. Вярвам в един Творец, Вседържител, който сътвори небето и земята и всичко, което всичко видимо и невидимо. Ако това не го вярваме, първия член на символа на вярата, какви християни сме по-на? По-натам не върви, не може. Не може, Свети Василий са му казали, той там управител Амодес му каза, откажи се само една дума от символа на вярата и ще те пусна. Ако не се откажеш, утре сутринта си мъртъв. Коя е тая дума? Един от същен. Откажи се от думата един от същен. Той му каза, утре аз ще бъда същия, но искам и ти да бъдеш същия, да изпълниш заканата. Той си ми, че го оплаща. През нощта пристига пратеници от императора и казва, тук имало някакъв Василий, лекувал болни, къде е този Василий? Ето къде е затвора. Императора каза да го закараме при него, защото сина му умира. И Василий го закарва при императора, момчето оздравява и онзи не си изпълнява закана. Нали, откажи се от една дума. Ние се отказваме от това, което Бог е сътворил. Кой го сътвори това? Тая Вселена, кой е сътворил? Така, тя се сътворила. Не става, не може. Петка си е вярваща жена, но мъже и за съжалението, вижте какъв е резултат. Мрак. И за Владимирка се молихме. Един крокодил така, нали, показал си само главата, всичко друго е във водата, в кълта, показал си главата така за Владимир. Има крокодил. Това е крокодил Владимир е в света. Как е от света? Във водата. Водата е света. В света може да отиде само на кораба, си кажеш, на кораба и църква. Иначе бягайте от света. Всичко това, което е в света, ще съвлазнява, ще те... Дебне, ще те дебне, да те хлъпне, за да те подхлъсне, за да те удари и така. Само едно ме съвлазнява, да имам тук хубава работа, нищо повече. Само работа. Е, то не е съвлазно. Това е какво делаш. Не е съвлазно. Основно. Добре, завършвам. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Алилуя. С
с чадата ви, с родовете ни, с църквите ни, с църквата на това място в град София, в цяла България и по целия свят от сега и до века. Амин. До нови срещи. Амин.